Глава 16. Всички авторитети на Омега са единодушни, че когато стане жертва, човек преживява промяна на характера. Ако може да разгледа лова като абстрактна задача, той би стигнал до някои повече или по-малко обективни изводи. Но типичната жертва, независимо от интелекта си, не успява да откъсне разума от емоциите. В края на краищата, човек знае, че го гонят. Обзема го паника. Струва му се, че убежището е негде далеч и дълбоко. Той бяга колкото може по-далече от къщи, укрива се под земята сред лабиринта от канали и шахти. Вместо светлината избира мрак, вместо тълпите – безлюдната пустош. Опитните ловци добре познават това поведение. Съвсем естествено те претърсват най-напред тъмните, пусти места, подземните проходи, изоставените складове и сгради. Там откриват жертвите и ги прострелват с неумолима точност. Баранд бе помислил за това. Отхвърли първата инстинктивна идея да се укрие в лабиринта от клоаки под тетрахайт. Вместо това един час преди разсъмване той се опъти право към голямото ярко осветено здание, където се разполагаше Министерството на игрите. Когато му се стори, че коридорите са опустели, той бързо влезе, прочете таблото с списъка на канцелариите и стича по стълбата към третия етаж. Мина край десетина стаи и накрая спря пред вратата с табелка Норин Джей, заместник министър на игрите. Ослуша се, после я отвори и влезе. Старият Джей имаше твърде добри рефлекси. Още преди Байланд да прекоси прага, онзи забеляза алените шарки по лицето му. Веднага отвори чекмеджето и бръкна в него. Байланд нямаше желание да убива стареца. Той запокити подарения пистолет срещу Джей и го улучи право по челото. Заместник министърът политна назад, блъсна се в стената и се свлече на пода. Приведен над него, Байланд се увери, че пулсът му е нормален. Омота стареца с въже, запуши му устата и го прибра на завет под бюрото. Като претършува чекмеджетата, той откри табелка с надпис «Не влизай, съвещание». Закачи я отвън и заключи вратата. После извади пистолета си, седна зад бюрото и зачака събитията. Разсъмна се и воднистото слънце изплува над Омега. През прозореца Байланд виждаше оживените улици. Трескав карнавален дух бе обзел града и шумотевицата на празничното веселие се нарушаваше с егистогис от съскането на лъчемет или глухия трясък на огнестрелно оръжие. До пладне все още не го бяха открили. Байланд надникна през прозореца и видя, че лесно може да се добере до покрива. Приятно беше да разполага с втори изход, както го бе посъветвал Джей. Към средата на следобеда старецът се свести. След като се побори с въжето, той притихна под бюрото. Наближаваше вечерта, когато някой почука на вратата. «Мистър Джей, мога ли да вляза?» За сега не, отвърна Байланд с надеждата, че имитира успешно гласа на Джей. «Мислех, че ще ви заинтересува статистиката на лова», рече човекът отвън. «До сега гражданите са убили 73 жертви, остават още 18. Голям напредък в сравнение с миналата година». «Да, така е», каза Байланд. «Тая година е нараснал процентът на ония, които се укриват в канализационната система. Неколцина опитаха да блефират, като си останат у дома. Сега преследваме останалите изобичайните места». «Чудесно», одобри Байланд. «За сега никой не е опитал да се измъкне», добави човекът. «Странно, че жертвите рядко се сещат за това. Но, разбира се, така ни спестяват употребата на машини». Байланд се запита за какво ли става дума. Да се измъкне? Къде можеше да се измъкне човек? И какви машини употребяваха? «Вече подбираме резервни кандидати за игрите», продължаваше онзи зад вратата. «Бих искал да одобрите списъка». «Имате си глави на раменете», сопна се Байланд. «Да, сър», каза човекът. След малко Байланд чу стъпките му да се отдалечават по коридора. Изглежда, подозираше нещо. Разговорът бе траял прекалено дълго, трябваше да го прекъсне по-рано. Може би си струваше да мине в друга канцелария. Преди да пристъпи към действие, по вратата заудряха тежки юмруци. «Да», говори гражданския комитет за претърсване, изрече басов глас. «Отворете доброволно. Имаме основания да подозираме, че вътре се крие жертва». «Глупости», заяви Байланд. «Не можете да влезете. Това е държавно учреждение». «Можем», отвърна басът. «В деня на лова гражданите имат свободен достъп до всяко помещение, служба или сграда. Ще отворите ли?» Байланд вече бе изтичал до прозореца. Отвори го и чу зад гърба си как хората отвън блъскат по вратата.
простреля я два пъти, за да им даде повод за размисъл, после изскочи през прозореца. Още от пръв поглед Барланд видя, че покривите на Тетрахайт са чудесно място за бягство на жертвите, и следователно тъкмо там не биваше да попада евентуалната жертва. Лабиринтът от тясно преплетени покриви, комини и кулички сякаш беше създаден специално за преследване, но народът вече се бе изкатерил горе. Щом го зърнаха, всички изреваха възторжено. Барланд се втурна в отчаян спринт. Ловците тичаха подир него, отстрани се задаваха други. Той прескочи двуметровата пропаст между две сгради, успя да запази равновесие на стръмния покрив и пропълзя към отсрещната стряха. Паниката го даряваше с крила. Ловците изоставаха. Ако запазеше тази скорост още 10 минути, щеше да спечели значителна преднина. Тогава би могъл да слезе от покривите и да потърси по-добро скривалище. Отпред се появи нова двуметрова пропаст. Барланд я прескочи без колебание. Приземи се удачно. Но десният му крак хлътна чак до бедрото през прогнилите керамиди. Напрегна се и задърпа с всички сили, но не можеше да намери стабилна опора на стръмния, рунлив покрив. Ето го. Барланд дръпна керамидите с две ръце. Още малко и ловците щяха да могат да се прицелят. Докато измъкне крака си, щеше да се превърне в удобна мишена. Когато ловците се появиха на съседния покрив, Барланд вече беше разнебитил керамидите в кръг от един метър. Измъкна крака си и като не видя друг изход, хвърли се в дупката. За миг висна във въздуха, сетне се приземи на крака върху някаква маса, която се разпадна под тежестта му и го събори на пода. Надигна се и видя, че е попаднал в хола на хаджийско жилище. Една старица седеше в люлеещ се стол само на метър от него. Челюстта й бе провиснала от ужас, продължаваше да се люлее машинално. Барланд чу стъпките на ловците по покрива. Той мина през кухнята, излезе през задната врата, изтича под плетеница от въжета с простряно пране и прескочи ниския жив плет. Някой стреля по него от прозореца на втория етаж. Погледна натам и видя едно момченце неловко да се цели с тежък лъчемет. Навярно му бяха забранили да ловува по улиците. Барланд изскочи на улицата и побягна с все сила, докато стигна до пресечка. Мястото му се стори познато. Осъзна, че е попаднал в мутантския квартал, недалеч от къщата на Майла. Зад себе си чуваше крясъците на ловците. Дотича до къщата на Майла и откри, че вратата е отключена. Всички бяха там, едноокият, плешивата старица и Майла. Влизането му като че не ги изненада. Значи са те избрали в лотарията, каза старият мутант. Е, очаквахме го. И това ли е провидяла Майла? Запита Барланд. Не беше необходимо, отвърна старецът. Лесно можеше да се предвиди, като знаем що за човек си. Храбър, но не и безмилостен. Там ти е грешката, Барланд. Старецът вече не употребяваше задължителното обръщение към привилегирован гражданин. Придадените обстоятелства това също лесно можеше да се предвиди. Виждал съм го как става година след година, продължи той. Ще се изненадаш, ако узнаеш колци на многообещаващи млади мъже като те рано или късно дотичват задъхани в тази стая и едва удържат лъчемета си, сякаш тежи цял тон, а от ловците ги делят само 3 минути бяг. Те очакват да им помогнем, но мутантите предпочитат да не си дират белята. Затваряй си устата, Дем, подхвърли старицата. Изглежда, че ще трябва да ти помогнем, каза Дем. Не знам защо, но Майла е решила така. Той се ухили сардонично. Двамата с майка и мислим, че греши, обаче тя настоява. И тъй като само тя има провид ческа дарба, налага се да отстъпим. Дори и да ти помогнем, подхвърли Майла, почти нямаш шанс да оцелееш до края на лова. Но ако ме убият, как ще се сбъдне пророчеството ти? Възрази Барланд. Нали помниш, че видя да гледам собствения си труп, разсипан на лъскави късчета? Помня. Но смъртта ти няма да наруши предсказанието. Ако не ти се случи в този живот, значи просто ще те догони при следващото превъплъщение. Не звучеше особено утешително. Какво да правя? Запита Барланд. Старецът му подаде наръч дрипи. Навличай това, аз ще се заема с лицето ти. Сега, приятелю, ще се превърнеш в мутант. Не след дълго Барланд отново се озова на улицата. Беше облечен в дрипи. Под тях стискаше иглолъчевия пистолет, а с другата ръка протягаше чашка за просия. Старецът щедро го бе обработил с розово-жълтеника в пластик.
Сега лицето на Барънт имаше чудовищно подуто чело и плосък нос, разтеглен почти до скулите. Чертите му бяха изцяло изменени, а издайническите шарки не се виждаха. Група ловци изтичаха край него почти без да му обръщат внимание. Барънт взе да се обнадеждава. Беше спечелил безценно време. Последните лъчи на воднистото слънце чезнеха зад хоризонта на Омега. Нощта щеше да му даде нови шансове и с малко повече късмет можеше да се укрие от ловците до разсъмване. Разбира се, след това го чакаха игрите, но Барънт нямаше намерение да участва в тях. Ако маскировката успееше да го укрие от цял ловуващ град, нямаше причина да го хванат за игрите. Навярно след празника би могъл отново да се появи в местното общество. Ако оцелее след лова и избегне до край игрите, нищо чудно да получи някаква специална награда. Толкова самонадеяно и успешно закононарушение непременно би трябвало да се поощри. Отсреща се задаваше нова група ловци. Бяха петима и сред тях горд и мрачен крачеше Темрент с новата си униформа на убиец. «Хей, ти!» Кресна един от ловците. «Виждал ли си да минава жертва?» «Не, гражданино», отговори Барънт, свеждайки почтително глава и леко надигна пистолета под дрипите. «Не му вярвай», рече друг. «Тия проклети мутанти вечно се правят на ударени. Хайде да вървим, ще го открием», обади се трети. Групата пое по-нататък, но Темрент изостана. «Сигурен ли си, че не е минавала някоя от жертвите?» запита той. «Абсолютно, гражданино», каза Барънт и се запита дали Рент не го е разпознал. Не искаше да го убива, всъщност дори не беше сигурен дали ще спечели в двубоя, защото Рент имаше дяволски рефлекси. В момента ловецът беше отпуснал ръката с пистолета, а оръжието на Барънт сочеше право към него. Допълнителната частица от секундата можеше да зачеркне предимството на Рент в бързина и точност. Но ако схватката се проточеше, нещата навярно щяха да се усложнят, като нищо можем да загинем и двамата, помисли Барънт. «Добре де», каза Рент, «ако случайно видиш някого, кажи му да не се маскира като мутант». «Защо не?» «Този трик никога не помага задълго», безгрижно обясни Рент. «Човек печели отсрочка около един час. После доносниците го засичат. Виж, ако мене ме преследваха, сигурно щях да се маскирам като мутант. Само че нямаше да се мотая по улиците. Щях да се измъкна от Тетрахайт». «Тъй ли?» «Непременно. Всяка година няколко жертви бягат към планините. Разбира се, властите премълчават това и повечето граждани не го знаят. Но гилдията на убийците е съставила пълен списък на всички хитрини, маскировки и бягства, използвани досега. Това е част от дейността ни». «Много интересно», каза Барънт. Разбираше, че маскировката не е измамила Рент. Тем беше добър съсед. И слаб убиец. «Вярно», продължи Рент, «от града не се излиза лесно. А и да се измъкне човек, още не е спасен. Трябва да се пази от ловните патрули, а още по-опасно». Изведнъж Рент млъкна. Към тях се приближаваше група ловци. Рент кимна любезно и си тръгна. Когато ловците отминаха, Барънт стана и закрачи по улицата. Рент му бе дал добър съвет. Естествено, че някои хора ще бягат от града. Животът сред пустинните планини на Омега би бил извънредно тежък, но всяко изпитание е по-добро от смъртта. Ако успееше да се добере до градската порта, трябваше да се пази от ловните патрули. А Тем бе споменал и за нещо по-опасно. Барънт се питаше какво ли е то. Може би специални отряди от тренирани ловци-планинари? Капризният климат на Омега? Смъртоносна флора и фауна? Жалко, че Рент не довърши изречението. Помръкнало той стигна до южната порта. Мъчително прегърбен, Барънт закоцука към стражевия отряд, който преграждаше пътя навън. Глава 17. Стражата не му попречи. Цели семейства мутанти бягаха от града да дират убежище в планините, докато отмине суматохата на лова. Барънт се прилепи към една от тези групи и скоро бе вече на цяла миля от Тетрахайт, сред ниските хълмове, които описваха полукръг около града. Там мутантите спряха на бивак. Барънт продължи напред и посред нощ се заискачва по скалистия, обветрен склон на една от по-високите планини. Беше гладен, но прохладният чист въздух го ободряваше. Започваше да вярва, че наистина ще доживее до края на лова. Отдалече дочу как отряд ловци шумно обикаля из планината. Без затруднение им убегна в мрака и продължи да се изкачва.
Скоро наоколо се възцари тишина, нарушавана само от неуморния шепот на вятъра сред скалите. Часът трябва да беше около 2 след полунощ, само още 3 часа до разсъмване. В ранните утринни часове заваля, отначало лек дъждец, сетне студен порой. Подобно време можеше да се очаква от Омега. Можеха да се очакват и огромните буреносни облаци, прииждащи над планините, тътнещите гръмотевици и ослепително жълтите проблясъци на мълниите. Барънт намери убежище в една плитка пещера и реши, че има късмет, дето все още не е връхлетял температурен спад. Полузадрямал, той седеше в пещерата и сънливо наблюдаваше склона под себе си, а останките от грима се стичаха по лицето му. Изведнъж в ярката светлина на нова светкавица зърна нещо да се катери нагоре, устремено право към пещерата. Изправи се с пистолет в ръка и зачака нова светкавица. Ето, тя блесна и сега той различи хладен проблясък на мокър метал, примигващи червени и зелени светлинки, чифт метални пипала, които се вкопчваха в канарите и недораслите планински храсти. Това бе машина, сродна с онази, срещу която Барънт се бе сражавал в подземията на съдебното управление. Сега знаеше за какво се е опитвал да го предупреди Рент. И разбираше защо малцина от жертвите успяват да се спасят, дори ако се измъкнат от града. Този път действията на Макс нямаше да бъдат хаотични, за да изравнят силите в двубоя. И нямаше да има достъпни предпазители. Когато Макс наближи, Барънт стреля по него. Лъчът отскочи, без да нарани бронираната метална черупка на машината. Барънт изскочи от пещерното укритие и започна да се катери нагоре. Машината неуморно го следваше по коварните, влажни плещи на планината. Барънт се опита да я заблуди по едно плато, осеяно с назъбени канари, но Макс не изоставаше. Явно машината се ориентираше по мирис или нещо подобно, навярно беше програмирана да преследва неизтриваемата боя по лицето му. На един стръмен склон Барънт търкулна няколко камъка срещу машината с надеждата да предизвика лавина. Макс отскочи от поедрите летящи скали, останалите се претъркаляха през него без видим резултат. Накрая Барънт попадна в безизходица на тясна ъгловата канара с отвесни ръбове. Вече нямаше на къде да се катери. Зачака. Когато машината се извиси пред него, той притисна пистолета към металната черупка и натисна спусъка. За миг Макс потръпна от мощния заряд на игления лъч. После с един замах помете оръжието и приметна пипалото си около шията на Барънт. Металните намотки се стегнаха. Барънт усети, че губи съзнание. В последната секунда успя да се запита дали хватката ще го удуши или ще му струши врата. Внезапно натискът престана. Машината се бе отдръпнала на няколко крачки. Зад нея Барънт различи първите мътни лъчи на зората. Беше доживял края на лова. Машината не бе програмирана да убива след разсъмване. Но не го пусна да си върви. Задържа го в плен върху тесния скален ъгъл, докато дойдоха ловците. Те върнаха Барънт в Тетрахайт, където бясно аплодиращи тълпи го посрещнаха като герой. След двучасово шествие Барънт и още 4 оцелели бяха отведени в канцеларията на комитета по наградите. Председателят произнесе кратка трогателна реч за умението и храбростта, които са проявили всичките, за да оцелеят в лова. После им присъдиха джински звания и връчи на всеки го малката златна обица, символ на статуса. В края на церемонията председателят пожела на новите хаджи и лека смърт в предстоящите игри. Глава 18. От комитета по наградите Барънт излезе под стража. Отведоха го в тъмницата под арената и след като отминаха ред врати, го заключиха в мрачна килия. Пазачите му казаха да чака търпеливо. Игрите вече били започнали и редът му щял да дойде скоро. В килията, предвидена за 3 затворници, бяха натъпкани 9 души. Повечето седяха или лежаха, потънали в непробиваема мълчалива апатия, вече примирени с близката смърт. Но един от тях съвсем нямаше намерение да се примирява. Когато Барънт влезе, той си проправи път към входа на килията. Джо. Дребният мошеник се ухили. Печално място за среща, Уил. Какво те сполетя? Политиката. На Омега тя е опасно занимание, особено по време на игрите. Мислех, че съм застрахован, но... Джо свира мене. Тази сутрин ме избраха за игрите. Има ли някакъв шанс да се измъкнем? Има шанс, отвърна Джо. Казах на твоята приятелка какво те е сполетяло, тъй че нейните хора може и да сторят нещо. Колкото до мен, очаквам помилване. Възможно ли е? Запита Барънт. Всичко е възможно.
но по-добре да не се надяваме. Какво представляват игрите? Точно каквото можеш да очакваш, каза Джо. Гладиаторски двубой, битки срещу различни представители на тукашната флора и фауна, дуели с игла лъчево и топлинно оръжие. Чувал съм, че всичко ставало по образеца на някакъв старинен английски фестивал. И ако някой оцелее, той вече е над закона. Точно така. Но какво означава да бъдеш над закона? Не знам, каза Джо. Изглежда, че никой не знае това. Узнах само едно, че оцелелите стават плячка на черния. Предполага се, че не е много приятно. Вярвам ти. На Омега много малко неща са приятни. Мястото не е чак толкова лошо, възрази Джо. На теб просто ти липсва необходимата склонност към. Прекъсна го пристигането на стражевия отряд. За пленниците от килията бе дошло време да излязат на арената. Не те помилваха, подхвърли Байланд. Е, това е положението, рече Джо. Излязоха навън и въоръжената до зъби охрана ги накара да се строят край желязната врата, която делеше тъмницата от главната арена. Тъкмо преди капитанът на стражата да я отвори, по един страничен коридор дотърча шишкав, добре облечен мъж, размахващ някакъв документ. Какво е това? Запита капитанът. Писмена гаранция, обясни дебелакът и му подаде листа. От другата страна ще видите заповед за анулиране. Той заизважда от джобовете си още хартии. Това тук е известие за преотстъпване на банкрут, ето ипотека на движим имот, сведение за хабиас корпус звезда и запор върху заплатата. Звезда нареждане да се доведе затворник пред съда за изясняване на обстоятелствата по арестуването лад. Капитанът избута шлема си назад и се почеса по ниското чело. Никога не съм ви разбирал вас, адвокатите. Какво означава това? Че той е свободен, рече дебелакът, сочейки Джо. Капитанът пое документите, огледа ги озадачено и ги подаде на помощника си. Добре де, каза той, прибирай го. Ама едно време не беше така. Нищо не можеше да спре редовния ход на игрите. Триумфално ухилен, Джо прекоси редицата пазачи и застана до дебелия адвокат. Попита го. Нямаш ли някакви документи за Уил Байланд? Нямам, отговори адвокатът. С неговото дело се занимават други. Боя се, че няма да свършат до края на игрите. До тогава сигурно ще съм мъртъв, каза Байланд. Уверявам ви, че това не ще попречи на правилното съдопроизводство, гордо заяви шишкавият адвокат. Жив или мъртъв, ще запазите всичките си права. Добре де, хайде да вървим, нареди капитанът на стражата. Успех, подвикна Джо. После колоната затворници прекоси желязната врата и излезе под ослепителните светлини на арената. Звезда, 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 Байланд успя да издържи двубоите, в които загина една четвърт от затворниците. Оцелелите получиха мечове и бяха изправени срещу най-опасните зверове на Омега. Сред хищниците, с които трябваше да се бият, бяха включени такива като скалогръб и плочконос, бронирани чудовища с огромни челюсти, живеещи из пустинните области далече на юг от Тетрахайт. След гибелта на 15-тия човек чудовищата издъхнаха. Байланд се сблъска с Саунус, черно летящо влечуго от западните планини. Отначало това грозно същество с отровни зъби го притисна зле. Но той откри на време решението. Престана да се мъчи да промуши жилавата кожа на Саунуса и насочи усилията си към ветрилото от пера по опашката му. Когато успя да ги отсече, звярат загуби баланс във въздуха. Стрясък се блъсна във високата стена, която делеше бойците от публиката, и след това за Байланд бе сравнително лесно да нанесе последния удар в единственото огромно око на влечугото. Огромната ентусиазирана тълпа, изпълнила стадиона, го възнагради с бурни овации. Той се върна в килията за резервите и оттам видя как други се бият срещу три подвижки, невероятно бързи твари, не по-едри от плъхове, но злобни като бесни невестулки. Унищожи ги едва петата група затворници. След кратка интерлюдия, оживена с човешки двубой, арената отново опустя. Скоро изпълзяха креатини, тромави амфибии с корави черупки. Макар и тежко подвижни, те бяха напълно защитени от няколко рогови пласта. Тънките къмшичести опашки, които им служеха и за антени, неизменно погубваха всеки човек, който дръзваше да се приближи до тях. Байланд трябваше да се бие срещу един от зверовете след като бяха паднали четирима от събратята му по съдба. Внимателно бе наблюдавал предишните схватки и бе забелязал единственото място, докъдето не стигаха антените.
Барънт изчака удобен момент и се метна насред широкия гръб на креатина. Когато черупката се разцепи и заина широка паст, защото така се хранеха креатините, Барънт заби меча си в отвърстието. Креатинът издъхна с приятна бързина и тълпата изрази горещо одобрение, обсипвайки арената с възглавнички. Победата остави Барънт самотен на окървавения пясък. Другите затворници бяха или мъртви, или прекалено тежко осъкатени, за да се бият. Барънт чакаше и се питаше какво ли чудовище е избрал комитетът по игрите за следващия тур. От пясъка изникна самотно пипало, после още едно. Само след секунди на арената вече растеше ниско, дебело дърво, което разхвърляше наоколо нови корени и филизи, за да придърпва всяка плът, била тя жива или мъртва, към петте малки усти около подножието на дънера. Това беше дървото Лешоят, разпространено из североизточните блата и докарано оттам с безброй трудности. Говореше се, че било много уязвимо от огън, но Барънт не разполагаше с нищо, за да го запали. Стиснал меча си с две ръце, той посече лианите, на тяхно място изникнаха нови. С трескави усилия се мъчеше да не позволи на филизите да го обкръжат. Ръцете му вече тегнеха от умора, а дървото се възстановяваше по-бързо, отколкото Барънт успяваше да го сече. Не виждаше начин да го унищожи. Единствената му надежда беше в тромавото движение на клоните. Не бяха чак толкова бавни, ала не можеха да се мерят с човешките мускули. Барънт отскочи от ъгъла, към който го изтикваха пълзящите лиани. На 20 метра от него се търкаляше полузаровен в пясъка меч. Барънт се хвърли към него и дочу от към публиката предупредителни крясъци. Усети, че около кръка му се омотава лиана. Отсече я, но нови филизи обвиха китката му. Той заби пети в пясъка и удари двата меча един в друг с надеждата да извлече искра. Още от първия опит мечът в дясната му ръка се струши на две. Барънт вдигна парчетата и продължи усилията, докато лианите го влачеха все по-близо към устите. От звънтящата стомана се посипаха искри. Една от тях докосна лианата. С невероятна бързина лумнаха пламъци. Огънят препусна по лианата към дървото. Петте усти изпищяха, когато пламъците ги обгърнаха. Ако нещата бяха оставени на самотек, Барънт щеше да загине в пожара, защото арената беше почти до край изпълнена с лесно възпламеними лиани. Но пламъците застрашаваха дървените стени около нея. Стражевите отряди на Тетрахайт изгасиха огъня тъкмо на време, за да спасят както зрителите, така и Барънт. Разтреперен от изтощение, Барънт стоеше сред арената и се питаше срещу какво ли ще трябва да се биете първа. Но не се случи нищо. След малко от президентската ложа прозвуча сигнал и тълпата ревна възторжено. Игрите приключваха. Барънт беше оцелял. Но все още никой не ставаше от мястото си. Публиката очакваше да види участта на Барънт, който бе преминал над закона. Глух стон на страхопочитание се разнесе над тълпата. Барънт бързо се завъртя и зърна във въздуха да се появява сияйна огнена точка. Тя се изду, пръсна наоколо огнени лъчи и отново ги прибра. Точката бързо растеше, ставаше болезнено ярка. И Барънт си припомни думите на Чичо Ингемар. Понякога черния ни възнаграждава, като се появява в цялата ужасяваща красота на огнената си плът. Да, племеннико, аз самият бях удостоен да го видя. Преди 2 години той се яви на закриването на игрите, а беше се появил и предната година. Точката се превърна в жълтеникаво-червено кълбо с диаметър около 6 метра, което почти докосваше земята в най-ниската си точка. Продължаваше да расте. После изтъня в средата, появи се шийка и над нея сферата стана непроницаемо черна. Сега вече кълбата бяха две, едното бляскаво, другото тъмно, съединени с тънък промеждутък. Пред очите на Барънт тъмната сфера се издължи и очерта незабравимата рогата фигура на черния. Барънт се опита да побегне, но чудовищната черноглава форма се стрелна напред и го обгърна. Обви го ослепително светещ вихър, над който надвисваше мрак. Светлината нахлу в главата му и той се помъчи да изпищи. После изгуби съзнание. Глава 19. Барънт се свести под високия таван на сумрачна стая. Лежеше на нещо меко. Наблизо стояха двама души. Изглежда, спореха. Вече просто няма време за изчакване, говореше някакъв мъж. Ти не схващаш колко напрегнато е положението. Докторът казва, че му трябват поне още 3 дни почивка, отвърна женски глас. След малко Барънт осъзна, че говори Моера. Можем да му отпуснем 3 дни. Ще му трябва време и за инструктажа. Нали каза, че е умен?
Инструктажът не би трябвало да отнеме много време. Може да трае с седмици. Невъзможно. Корабът каца след 6 дни. Ейлан, каза Моера, вечно прибързваш. Не можем да се справим за толкова малко време. На следващия кацни ден ще сме много по-добре подготвени. Тогава положението ще е неудържимо, отвърна мъжът. Съжалявам, Моера, но или ще използваме Барънт незабавно, или ще трябва да се откажем от него. За какво ще ме използвате? Обади се Барънт. Къде съм? Кой сте вие? Мъжът се обърна към леглото. В неясното осветление Барънт видя много висок, мършав и прегърбен старец с мънички мустаци. Радвам се, че си буден, каза старецът. Аз съм Свен Ейлан, командир на втора група. Каква е тази втора група? Запита Барънт. Как ме измъкнахте от арената? Да не сте агенти на черния? Ейлан се усмихна. Не съвсем. Скоро ще ти обясним всичко. Но мисля, че за сега ще е най-добре да похапнеш и да пинеш нещичко. Влезе медицинска сестра с поднос в ръце. Докато Барънт се хранеше, Ейлан придърпа стол към леглото и започна да разказва за черния. Нашата група, каза той, не може да претендира, че е дала начало на преклонението пред черния. То, изглежда, е възникнало на Омега спонтанно. Но след като съществуваше, ние взехме да го използваме от време на време. Свещениците проявиха удивителна склонност към сътрудничество. В края на краищата поклонниците на злото високо ценят всяка поквара. Следователно за един свещеник на Омега няма нищо богохулно в една измамна поява на черния. Точно обратното, тъй като в православното преклонение пред злото особено се набляга на лъжовни образи и най-вече на огромни, огнени, внушителни видения като онова, което те спаси от арената. Как го създавате? Заинтересува се Барънт. С някакви триещи се повърхности и силови полета. За повече подробности ще трябва да питаш инженерите. А защо ме спасихте? Ейлан погледна Моера. Тя свира мене. Бихме искали да те използваме за важна задача, смутено обясни старецът. Но преди да ти разкажа за нея, мисля, че трябва да узнаеш нещичко за нашата организация. Навярно вече сме възбудили любопитството ти. И още как? Заяви Барънт. Не сте ли нещо като престъпен елит? Елит сме, каза Ейлан, но не се смятаме за престъпници. На Омега са заточени хора от два съвсем различни типа. Има истински престъпници, извършили убийство, палеж, въоръжен обир и т.н. Сред такива личности живееш ти. А има и хора, обвинени в престъпни отклонения, като политическа неблагонадеждност, научна ереси и антирелигиозна дейност. От тия хора е съставена нашата организация, която за по-просто наричаме втора група. Доколкото можем да си припомним и възстановим събитията, престъпленията ни се състоят главно в това, че сме споделяли възгледи, които не съвпадат с общо приетите на Земята убеждения. Били сме антиконформисти. Навярно сме представлявали нестабилен елемент и заплаха за утвърдените власти. Затова са ни заточили на Омега. И сте се откъснали от другите заточеници, вметна Барънт. Да, налагаше се. Преди всичко, защото истинските престъпници от първа група не се поддават на контрол. Нито можем да ги ръководим, нито бихме си позволили да приемем тяхното ръководство. Но по-важното е, че ни предстоеше задача, която може да се осъществи само в тайна. Нямахме представа какви приспособления използва стражата за наблюдение на Омега. За да запазим всичко в тайна, трябваше да се укрием в дън земя, буквално. Стаята, в която се намираш, е на 60 метра под повърхността. Крием се и навън излизат само специални агенти като Моера, които подбират за втора група затворниците, обвинени в обществени и политически престъпления. Но не подбрахте мен, каза Барънт. Естествено. Ти беше обвинен в убийство и това те нареждаше в първа група. Обаче поведението ти не беше типично. Ти изглеждаше подходящ кандидат, затова ти помагахме от време на време. Но трябваше да бъдем напълно сигурни, преди да те приемем в групата. Фактът, че не искаше да признаеш обвинението в убийство, говореше в твоя полза. Освен това разпитахме Илиарди след като успя да го откриеш. Очевидно нямаше причини да се съмняваме, че той е извършил убийството, което ти приписват. А още повече ни привличаше високата ти издръжливост, която окончателно се изяви по време на лова и игрите. Отчаяно се нуждаехме от човек с твоите способности.
Какво правите всъщност? Запита Барънт. Към какво се стремите? Искаме да се завърнем на Земята, каза Елан. Но това е невъзможно. Не мислим така. Отдавна изучаваме този въпрос. Въпреки охраната смятаме, че завръщането на Земята е възможно. Ще разберем истината след 6 дни, когато трябва да пристъпим към действия. По-добре би било да изчакаме още 6 месеца, каза Моера. Невъзможно. Закъснение от 6 месеца би било катастрофално. Всяко общество си има цел, а престъпното население на Омега се стреми към собствената си гибел. Барънт, ти като че се изненада. Не го ли разбираше до сега? Не бях мислил за това, отговори Барънт. В края на краищата бях част от това общество. Всичко е очевидно, каза Елан. Помисли само за обществените организации, до една обединени около законеното убийство. Дори и законът, който ограничава броя на убийствата, започва да се пропуква. Населението живее на ръба на хаоса. Буквално. Вече няма спасение. Единственият начин да опазиш живота си е убийството. Единственият начин да се издигнеш по статус е убийството. Единственото безопасно поведение е да убиваш, все повече и повече, по-бързо и по-бързо. Пресилваш. Подхвърли Моера. Не мисля. Разбирам, че в местните власти има някаква привидна стабилност, че дори убийството крие някакъв вроден консерватизъм. Но това е илюзия. Не се съмнявам, че всички загиващи общества са поддържали измамната си непоклатимост. Чак до края. Колкото до края на тукашното общество, той бързо наближава. Колко остава? Запита Барънт. Точката на експлозия ще бъде достигната след около 4 месеца. Единственият начин да променим това би бил да предложим на населението нова насока, нова цел. Земята, каза Барънт. Точно така. Ето защо трябва да действуваме незабавно. Е, не разбирам много от тия работи, каза Барънт. Но ще се опитам да ви помогна. С радост ще се включа в експедицията. Елан отново се смути. Изглежда, че не съм бил достатъчно ясен. Ти ще бъдеш експедицията, Барънт. Ти единствено ти. Извинявай, ако съм те стреснал. Глава 20. Според Елан втора група имаше поне един сериозен недостатък. Повечето хора в нея отдавна бяха отминали разцвета на силите си. Разбира се, имаше и по-млади членове, но те почти не се бяха сблъсквали с насилието и поради това им липсваше самоувереност. Прикрити в безопасните подземия, повечето от тях никога не бяха натискали с гняв спусъка на лъчемет, никога не им се бе налагало да се спасяват с бягство, никога не бяха попадали в схватките на живот и смърт, които бе издържал Барънт. Те бяха храбри, но не закалени. Охотно биха предприели експедицията към Земята, но едва ли биха имали шансове за успех. И ти мислиш, че аз ще имам шанс? Запита Барънт. Така смятам. Ти си млад и силен, сравнително интелигентен и извънредно изобретателен. Имаш висока степен на издръжливост. Ако някой може да успее, вярвам, че това си ти. Защо само един човек? Защото няма смисъл да пращаме група. Така просто бихме увеличили шанса да ви открият. Използвайки един човек, постигаме максимум безопасност и предимства. Ако успееш, ще получим безценна информация за същността на врага. Ако се провалиш и бъдеш заловен, всичко ще изглежда по-скоро индивидуално начинание, отколкото групов заговор. Все още ще можем да вдигнем Омега на всеобщ бунт. Как ще се върна на Земята? Запита Барънт. Да не би някъде да имате скрит звездолет? Не, за съжаление. Планираме да те изпратим към Земята на борда на следващия затворнически кораб. Невъзможно. Нищо подобно. Ние сме проучили кацанията. Всичко става по една и съща схема. Затворниците излизат навън под стража. Докато ги строяват на площада, корабът е беззащитен, макар и хлабаво заобиколен с кордон от стража. За да проникнеш на борда, ще организираме диверсия. Тя би трябвало да отклони вниманието на охраната за известно време, колкото да се промъкнеш на кораба. Дори и да успея, ще бъда заловен веднага след завръщането на пазачите. Едва ли, каза Елан. Затворническият кораб е огромна структура с безброй скривалища за един нелегален пътник. В твоя полза е и ефектът на изненадата. Навярно за пръв път в цялата история на Омега се предприема опит за бягство. А когато корабът пристигне на Земята?
Ще бъдеш преоблечен като човек от персонала, каза Елан. Не забравяй, за теб работи неизбежната некадърност на една огромна бюрокрация. Дано, каза Барант. Да предположим, че съм стигнал успешно до земята и събера информацията, която ви трябва. Как ще я пратя обратно? Ще я изпратиш по следващия затворнически кораб. Смятаме да го превземем. Барант морно затърка чело. Какво ви кара да мислите, че поне част от това, моето бягство или вашето въстание, може да успее срещу могъщата организация на Земята? Длъжни сме да рискуваме. Или ще победим, или заедно с цялата Омега ще хлътнем в бездната на кървава касапница. Не споря, шансовете са против нас, но изборът е един, да рискуваме или да загинем, без да сме опитали нищо. Моя рак имна. Освен това положението крие и други възможности. Земното правителство очевидно управлява чрез насилие. Това предполага съществуването на нелегални групи за съпротива. Може би ще успееш да се свържеш с тях. Едновременен бунт на земята би накарал правителството да се позамисли. Може би, каза Барант. Трябва да се надяваме на най-доброто, каза Елан. С нас ли си? Разбира се. Предпочитам да умра на земята, отколкото на Омега. Затворническият кораб пристига след 6 дни. През това време трябва да ти предадем информацията, която сме събрали за Земята. Една част са възстановени спомени, друга беше провидяна от мутантите, а останалото възстановихме по логичен път. Това е всичко, с което разполагаме и се надяваме, че то дава сравнително точна представа за текущото положение на Земята. Кога започваме? Запита Барант. Незабавно, отсече Елан. Звезда. Барант мина през общ инструктаж за физическите условия на Земята, за климата и главните населени центрове. След това го изпратиха при полковник Брей, бивш член на земното космическо командуване. Брей му разказа за предполагаемите военни сили на Земята, участващи с голям брой космически кораби в блокадата на Омега, и за очакваното равнище на земното научно развитие. Той даде преценка за числеността на земната армия, за вероятните подразделения на суша, по море и в космоса, за евентуалната им боеспособност. Адютантът капитан Карл му прочете лекция за специалните оръжия, вероятните им типове и далекобойност, достъпността им за земното население като цяло. Друг адютант, лейтенант Даут, разказа за подслушвателните прибори, предполагаемото им разположение и начините да бъдат избягвани. След това Барант се върна пак при Елан за политически инструктаж. От него узна, че според общото мнение на Земята навярно цари диктатура. Изучи методите на диктатурата, специфичните и силни и слаби страни, ролята на тайната полиция, употребата на терор, проблемите на доносниците. Когато свърши, Елан прехвърли Барант на едно дребно човече с очи като маниста, което му обясни земната система за унищожаване на паметта. Тръгвайки от предположението, че премахването на спомените редовно се използва за смазване на съпротивата, човечето пресъздаде вероятния характер на земното нелегално движение при дадените условия, как би могъл Барант да се свърже с него и какви възможности биха имали нелегалните. Накрая му разкриха в пълни подробности плана на втора група за проникване на кораба. Барант посрещна идването на Кацниден с огромно облегчение. До гуша му бе дошло от денонощното зубрене. Предпочиташе прякото действие, каквото и да донесе то. Глава 21. Барант гледаше как след серия маневри корабът заема нужното положение и безшумно се спуска на земята. Обшивката мътно блестеше в лъчите на следобедното слънце, осезаемо доказателство за дългата ръка и мощната хватка на земните власти. Люкът се отвори и надолу се спусна дълга рампа. Обкръжени от тъмничари, затворниците слязоха по нея и се строиха на площада. Както обикновено почти цялото население на Тетрахайт се бе събрало да зяпа и да приветствува церемонията. Барант се промъкна през тълпата и застана зад редиците затворници и пазачи. Опипа джоба си, за да провери дали иглолъчевият пистолет е на място. Майсторите на втора група го бяха изработили изцяло от пластмаса, за да не бъде засечен от металодетектори. Другите му джобове бяха натъпкани с екипировка. Надяваше се да не се наложи да използва нито едно от приспособленията. Гласът от високоговорителя зачете номерата на затворниците, като в онзи далечен ден, когато Барант слезе на Омега. Леко подвил колене, той слушаше и чакаше да започне диверсията. Громовният глас наближаваше към края на списъка.
Оставаха само 10 затворници. Барънт се приведе напред. Гласът продължаваше да гъгне. Още 4 затворници, 3. Диверсията започна с обявяването на последния номер. Черен облак дим затъмни бледото небе и Барънт разбра, че групата е подпалила празните бараки в квадрата 2. Зачака. И мигът дойде. Между двата реда пусти здания избухна страхотна експлозия. Ударната вълна беше потресаваща. Още преди да се посипят отломки, Барънт се втурна към кораба. Навлизаше в сянката на звездолета, когато отекнаха втората и третата експлозия. Той бързо смъкна местните си дрехи. Под тях беше облечен в точно копие на надзирателска униформа. Без да губи време, побягна към рампата. Четвъртата експлозия повали Барънт на земята. Той мигом скочи на крака и препусна по рампата. Озова се в кораба. Дочу как отвън командирът на охраната крещи заповеди. Пазачите започнаха да се събират във верига, готови да използват оръжие срещу разбунената тълпа. Отстъпваха към кораба в бой наред. Барънт нямаше време да слуша. Намираше се в дълъг тесен коридор. Зави надясно и побягна към носа на кораба. Далече зад себе си чу тежката маршова стъпка на надзирателите. Помисли си, че сега получената информация за звездолета трябва на всяка цена да бъде вярна, иначе експедицията щеше да свърши още преди да е започнала. Изтича по край множеството празни килии и стигна до врата с надпис «Надзиратели, обща зала». Зелената светлинка над нея показваше, че кислородното осигуряване работи. Отмина и спря пред нова врата. Не беше заключена. Зад нея имаше помещение, претъпкано до тавана с резервни части. Барънт влезе и затвори вратата. Надзирателите маршируваха по коридора. Барънт ги чу как разговарят, докато влизат в общата зала. Какви бяха тия експлозии според теб? Откъде да знам? Остави ги, тия затворници са смахнати. Да можеха, щяха да пръснат цялата планета на парчета. Много им здраве. Както и да е, нямаше сериозни щети. Преди 15 години пак така гръмнаха. Помниш ли? Било и преди мен. Е, тогава беше по-зле. Загинаха 2 пазачи и около 100 затворници. Какво избухна? Нямам представа. Тия затворници просто обичат да взривяват каквото им падне. Додето се усетим, току-виж, решили да взривят и нас. Не бой се. С всички тия стражеви кораби. Тъй ли мислиш? Както и да е, ще се радвам да се прибера в пропускателния пункт. Право казваш. Веднъж да се смъкнем от тоя кораб и да си поживеем като хората. Абе, на пропускателния пункт не е зле, но ми се ще да стъпя на земята. Е, не може всичко наведнъж. Последните пазачи влязоха в общата зала и вратата се захлопна. Барънт зачака. След малко усети, че корабът се разтърсва. Излитаха. Беше узнал ценни сведения. Очевидно всички надзиратели, или поне повечето от тях, слизаха на пропускателния пункт. Означаваше ли това, че се качват нови пазачи? Навярно. А съществуването на пропускателен пункт подсказваше, че претърсват кораба за избягали затворници. Вероятно претърсването беше през куп за грош, тъй като в цялата история на Омега нито един затворник не бе успял да избяга. И все пак трябваше да измисли как да измами бдителността на стражата. Но с това щеше да се занимава като му дойде времето. Сега усети как вибрацията отслабва и разбра, че корабът се е откъснал от повърхността на Омега. Той беше на борда, без никой да знае, а звездолетът се отправяше към Земята. За сега всичко вървеше по плана. Звезда, звезда, звезда. През следващите няколко часа Барънт остана в склада. Чувствуваше се много уморен и ставите започваха да го болят. Въздухът в малкото помещение беше застоял, сдъхна вкиснато. Като се изправи с усилие на крака, Барънт пристъпи към решетката на вентилацията и положи длан върху нея. По тръбите не идваше въздух. Той извади от джоба си малко уредче. Съдържанието на кислород в помещението бързо спадаше. Предпазливо отвори вратата на склада и надникна навън. Макар да беше облечен в точно копие на надзирателска униформа, знаеше, че не може да мине незабелязан сред хора, които се познават толкова добре. Трябваше да се крие. И трябваше да намери въздух. Коридорите бяха пусти. Той мина край общата зала на надзирателите и дочу отвътре бръмченето на приглушени разговори. Отгоре ярко светеше зелената лампа. Барънт продължи по-нататък, като започваше да усеща първите признаци на главозамайване.
Уредчето показваше, че съдържанието на кислород в коридора също започва да спада. Групата бе предположила, че системата за подаване на въздух ще работи из целия кораб. Сега Барънт разбираше, че когато на борда са само надзирателите и екипажът, отпада нуждата от проветрение навсякъде. Въздух щеше да се подава само към малките обитаеми островчета на караулните помещения и секцията за персонала, никъде другаде. Задъхвайки се, Барънт бягаше по безмълвните коридори. Въздухът ставаше все по-непоносим. Навярно го бяха използвали в общата зала, преди да превключат към корабните кислородни резерви. Минаваше край отключени врати, но зелените лампички над тях не светеха. В главата му пулсираше тъпа болка, краката му сякаш се превръщаха в желе. Помъчи се да обмисли план за действие. Секцията на екипажа като че предлагаше най-добри шансове. Корабният персонал може би не носеше оръжие. И дори да бяха въоръжени, нямаше да са толкова подготвени за борба, колкото надзирателите. Може би щеше да успее да задържи някой от офицерите за заложник, може би дори щеше да успее да превземе кораба. Струваше си да опита. Трябваше да опита. В края на коридора стигна до стълба. Изкатери се по край десетина пусти етажа и най-сетне зърна на стената надпис, нанесен с шаблон. Контролна зала, гласеше той, а стрелката сочеше пътя. Барънт измъкна от джоба си пластмасовия пистолет и се затътри по коридора. Започваше да губи съзнание. Черни сенки се сгъстяваха и се разсейваха по границите на зрителното му поле. Изпитваше смътни халюцинации, проблясъци на ужас, в които имаше чувството, че стените на коридора се срутват върху него. Осъзна, че е паднал и пълзи на локти и колене към врата с табелка контролна зала, вход само за корабни офицери. Сякаш сива мъгла изпълваше коридора. За малко тя се разсея и Барънт разбра, че очите му не могат да се фокусират. С усилие се изправи на крака и завъртя ръчката. Вратата започна да се отваря. Той здраво стисна пистолета и опита да се подготви за действие. Но докато вратата се отваряше, мракът го обгърна окончателно. Стори му се, че зърна изненадани лица, че чу някой да крещи. Пази се! Въоръжен е! После мракът го погълна безвъзвратно и той рухна напред в безкрайно падане. Глава 22. Съзнанието му се завърна внезапно и изцяло. Барънт се надигна, седна и видя, че е паднал в контролната зала. Металната врата зад него беше затворена и той дишаше без затруднения. Никъде не се виждаше и следа от екипажа. Сигурно бяха изтичали да търсят надзирателите, предполагайки, че той няма да се свести толкова скоро. Инстинктивно пое пистолета и се изправи на крака. Внимателно огледа оръжието, после се намръщи и го прибра. Питаше се защо екипажът го е оставил сам в контролната зала, най-важната част на кораба. И защо са го оставили въоръжен. Опита да си спомни лицата, които бе видял миг преди да рухне на пода. Бяха само неясни спомени, мътни разфокусирани очертания с глухи гласове като на сън. Наистина ли бе видял хора тук? Колкото повече мислеше за това, толкова по-силно се убеждаваше, че е измислил тия хора с гаснещото си съзнание. Тук нямаше никой. Беше сам в мозъчния център на кораба. Пристъпи към главното контролно табло. То беше разделено на 10 части. На всяка имаше редици циферблати, чието изящни стрелки сочеха загадъчни цифри. На всяка имаше ключове, бутони, реостати и ръчки. Барънт бавно закрачи край секторите, гледайки съзвездията от примигващи лампички, които покриваха стените чак до тавана. Последният сектор, изглежда, беше нещо като общ контролен блок за всички останали. Сред него имаше екранче с думите, координация, ръчна автоматична. Светеше само половината автоматична. Имаше подобни екранчета за навигация, наблюдение, предотвратяване на сблъсъци, влизане и излизане от подпространството, влизане и излизане от нормалното пространство, приземяване. Всички бяха включени на автоматика. По-нататък откри огромния екран, който отчиташе хода на полета в часове, минути и секунди. Време до пропускателен пункт 1, 29 часа, 4 минути, 51 секунди. Престой 3 часа. Време от пропускателния пункт до земята, 480 часа. Контролното табло примигваше и мъркаше безметежно и самодоволно. Барънт едва превъзмогваше чувството, че присъствието на човек в този машинен храм е светотатство. Той провери въздухопроводите. Бяха включени на автоматично действие и подаваха точно толкова кислород,
колкото бе необходим за самотния човек в залата. Но къде беше екипажът? Байланд разбираше необходимостта звездолетът да се управлява главно от автоматизирана програмираща система. Толкова грамадна и сложна структура задължително трябваше да бъде самостоятелна. Но нали хората я бяха изградили, те бяха съставили програмите. Защо ги нямаше тук да следят таблата, да променят програмата при нужда? Ами ако се наложеше надзирателите да останат по-дълго на Омега? Ако потрябваше да отминат пропускателния пункт и да продължат направо към Земята? Ако станеше необходимо изобщо да променят посоката? Кой превключваше програмите? Кой даваше заповеди на кораба? Кой беше ръководният разум, направляващ цялата дейност? Байланд претърси контролната зала. Откри шкаф, пълен с кислородни маски. Взе една, провери я и излезе в коридора. След дълго лутене стигна до врата с надпис каюта за екипажа. Помещението зад нея беше чисто и празно. Леглата бяха подредени в правилни редове, без одеяла и чаршафи. В шкафчетата нямаше нито дрехи, нито каквито и да било лични вещи. Байланд излезе и провери каютите на офицерите и капитана. Никъде не откри следи от скорошно човешко присъствие. Завърна се в контролната зала. Вече беше ясно, че корабът няма екипаж. Може би земните власти толкова се доверяваха на разписанията и надеждното функциониране на кораба, че бяха сметнали екипажа за излишен. Може би. Но подобен начин на действие му се струваше твърде странен и рискован. Имаше нещо много загадъчно в тая земя, която оставя звездолетите да пътуват без човешки надзор. Реши за сега да отложи преценката, докато събере повече факти. За момента трябваше да мисли по проблемите на собственото си оцеляване. В джобовете си имаше хранителни концентрати, но не бе успял да вземе много вода. Щеше ли да намери запаси в този безпилотен кораб? Не биваше да забравя за надзирателите долу, в общата зала. И трябваше да помисли какво ще стане на пропускателния пункт и как да преодолее трудностите. Байланд откри, че не се налага да използва собствените си запаси. Машините в офицерската столова все още отпускаха храна и напитки при натискане на бутона. Не знаеше дали ястията са естествени или синтезирани по химичен път. Бяха вкусни и хранителни, друго не го интересуваше. Зае се да изследва част от горните етажи, но след като се залута на няколко пъти, реши да не поема излишни рискове. Жизненият център на кораба беше контролната зала и Байланд прекарваше там по-голямата част от времето си. Откри илюминатор. Като задействува ръчката, която отваряше стоманените капаци, Байланд надзърна към необятната панорама от звезди сред чернотата на космоса. Безброй светила се разстилаха отвъд границите на най-буйните му фантазии. Загледан към тях, Байланд усети как в душата му се надига могъщ прилив на гордост. Тук беше неговото място, тия безименни звезди бяха неговото наследство. Звезда, звезда, звезда. Времето за достигане на пропускателния пункт намаляваше, оставаха само 6 часа. Байланд гледаше как оживяват нови сектори от контролното табло, как приборите проверяват и променят силите, управляващи кораба, за да го подготвят за кацане. 3 часа и половина преди пристигането Байланд направи интересно откритие. Намери централната корабна система за свръзка. Включвайки на приемане, можеше да подслушва разговорите в надзирателската зала. Не узна почти нищо полезно. От предпазливост или пък просто от липса на интерес надзирателите не говореха за политика. Като се изключат дежурствата на затворническия кораб, те прекарваха живота си на пропускателния пункт. Част от приказките им бяха неразбираеми за Байланд. Но той продължаваше да слуша, неудържимо привлечен от всичко, което можеха да кажат тия земни жители. Ходи ли си някога да плуваш в Флорида? Не обичам солената вода. Тъкмо преди да ме мобилизират в стражата, спечелих 3-та награда на Дейтънското изложение за орхидеи. Като се пенсионирам, ще си купя вила в Антарктика. Колко ти остава? 18 години. Е, все някой трябва да върши тая работа. Да, ама защо тъкмо аз? И защо няма отпуски на земята? Нали си гледал записите, знаеш защо? Престъпността е болест. Заразна е. И какво от това? Това, че щом работиш с престъпници, рискуваш да се заразиш. Може да пренесеш заразата на земята. Не е честно. Няма как. Ония учени си знаят работата. Пък и на контролния пункт не е чак толкова зле. Да, ако обичаш всичко да е изкуствено.
въздух, семейство, храна. Е, не може всичко да е наред. Семейството ти там ли е? Искат да се връщат на земята. Разправят, че като изкараш 5 години на пункта, вече не можеш да се върнеш. Гравитацията ще ти види сметката. Бих рискувал. Стига да можеше. От тия разговори Балънт разбра, че навъсените надзиратели са човешки същества като затворниците на Омега. Изглежда, повечето пазачи не харесваха работата, която трябваше да вършат. Също като заточениците от Омега те копнееха да се завърнат на Земята. Остави размислите върху придобитата информация за по-късно. Корабът бе достигнал пропускателния пункт и цялото огромно табло блестеше и тръпнеше, извършвайки последни приготовления за сложните маневри по скачването. Най-сетне маневрите привършиха и двигателите утихнаха. По свързочната система чу как надзирателите напускат общата зала. Проследи маршрута им по коридорите към рампата. Чу последния да казва, преди да напусне кораба. Ето ги и проверяващите. Кажете нещо бе, момчета. Никой не му отговори. Надзирателите бяха изчезнали и сега из коридорите се разнесе нов звук, тежката маршова стъпка на ония, които пазачът бе нарекал проверяващи. Изглежда, бяха много. Проверката започна от машинните зали и методично се заискачва нагоре. Ако се съдеше по звуците, те отваряха всяка врата и проверяваха не само помещенията, но и шкафовете. Стиснал пистолета с пот на длан, Балънт се питаше къде би могъл да се скрие на този огромен кораб. Трябваше да предполага, че ще претърсят навсякъде. В такъв случай най-добрият му шанс беше да се промъкне край тях и да намери убежище в някой от вече претърсените сектори на кораба. Той надяна кислородна маска и излезе в коридора. Глава 23. Половин час по-късно Балънт все още не бе измислил как да се промъкне край проверяващите. Те бяха свършили претърсването на по-долните нива и се изкачваха към етажа на контролната зала. Балънт ги чуваше как крачат по коридорите. Той продължи да отстъпва на стотина метра пред тях, като се мъчеше да открие сигурно укритие. В края на този коридор трябваше да има стълба. Можеше да слезе по нея към друг етаж, към вече претърсените части на кораба. Побягна напред, питайки се дали не греши с предположенията за стълбата. Все още имаше съвсем смътна представа за схемата на кораба. Ако грешеше, щеше да се озове в капан. Достигна края на коридора и стълбата си беше на мястото. Стъпките зад гърба му отекваха все по-наблизо. Той побягна надолу, като се озърташе през рамо. И налетя с глава напред право върху огромна човешка груд. Балънт отскочи назад и насочи пластмасовия пистолет срещу грамадната фигура. Но в последния момент удържа пръста си на спусъка. Това срещу него не беше човек. Беше високо над 2 метра, облечено в черна униформа с надпис проверяващ, Android B212. Главата от пластмаса с цвят на маджун беше изкусно изваяна в формата на стилизирано човешко лице. Дълбоко в очите тлееше неестествен червеникав блясък. Грижливо пазяйки равновесие, автоматът се люшкаше на двата си крака, гледаше Балънт и бавно пристъпваше към него. Балънт се отдръпна и се зачуди дали игленият лъч може да спре подобно чудовище. Така и не разбра, защото андроидът го заобиколи и продължи нагоре по стълбата. На гърба му беше нанесено с шаблон отдел за борба с гризачите. Балънт разбра, че този андроид е програмиран да търси само мишки и плъхове. Присъствието на нелегален пътник не му правеше впечатление. Навярно и другите андроиди имаха специализирани програми. Изчака в един празен склад на долния етаж, докато чу андроидите да напускат кораба. След това изтича пак към контролната зала. Надзирателите не се появиха. Точно по разписанието огромният звездолет напусна пункта. Направление – Земята. Останалата част от пътуването мина без произшествия. Балънт поспа, хапна и преди корабът да навлезе в подпространството, дълго гледа през илюминатора необятната звездна шир. Опита да си представи планетата, към която отиваше, но в съзнанието му не изплува никакъв образ. Що за хора строяха огромни звездолети, а не ги заселваха с екипажи? Защо пращаха проверяващи, а в същото време ги надаряваха само с най-тесни и специализирани способности? Защо трябваше да пращат на заточение значителна част от населението си, а после изобщо да не проверяват в какви условия живеят и умират заточениците? Защо беше необходимо да изтриват от паметта на затворниците всички спомени за Земята? Балънт не откриваше отговор.
Часовниците в контролната зала деловито отмерваха минутите и часовете на полета. Корабът навлезе в подпространството, сетне излезе от него и намалявайки скоростта, описа орбита около един синьо-зелен свят, който Барънт наблюдаваше с смесени чувства. Трудно му беше да повярва, че най-после се завръща на Земята. Глава 24. Попладне в един ослепително слънчев ден корабът кацна някъде сред земния северноамерикански континент. Барънт бе предвидил да изчака с излизането, докато се мръкне, но по екраните на контролната зала просветна старинен и нелеп надпис – всички пътници и членове на екипажа да напуснат незабавно. Корабът се подготвя за пълно обеззаразяване. 20 минути. Не знаеше какво ще е това пълно обеззаразяване. Но след като настоятелно подканваха екипажа да напусне, кислородната маска можеше да се окаже недостатъчна. От двете опасности му се струваше, че по-малката е да напусне кораба. Членовете на втора група дълго бяха обмисляли как да бъде облечен Барънт при слизането от звездолета. Първите минути на Земята щяха да бъдат съдбоносни. Никакви хитрини нямаше да му помогнат, ако дрехите му се окажеха очебийно странни, чуждоземни, непознати. Трябваше му типично земно облекло, но групата не беше сигурна какво точно носят земните граждани. Едни искаха Барънт да облече възстановен по приблизителните им оценки цивилен костюм. Други смятаха, че надзирателската униформа, която е носил на борда, ще му помогне и след пристигането на Земята. Лично Барънт се бе присъединил към третото мнение, че един си наработен комбинезон най-малко ще се забелязва на космодрума, а и стилът му най-малко би се променил в течение на годините. В градска обстановка подобно облекло би могло да му създаде затруднения, но за това щеше да мисли като му дойде времето. Той бързо смъкна надзирателската униформа. Под нея беше облечен в лек работен комбинезон. Барънт скри пистолета, сглоби сгъваемата кутия за закуска и като я подмяташе небрежно, тръгна по коридора към рампата. За миг се поколеба дали да не остави оръжието на кораба. Реши да не се разделя с него. Ако се стигнеше до проверка, все едно щяха да го разобличат. С пистолета поне имаше шанс да се изтръгне от лапите на полицията. Дълбоко си поедах, излезе от кораба и тръгна надолу по рампата. Нямаше нито стража, нито проверяващи, нито полиция, нито армейски части, нито митничари. Изобщо нямаше никого. Далече в края на просторното поле видя редици звездолети, блестящи под слънчевите лъчи. Право пред него имаше ограда с широко отворена врата. Барънт пресече полето бързо, но без очевидна припряност. Нямаше представа защо всичко е толкова просто. Може би земната тайна полиция разполагаше с по-изкусни средства за проверка на пътниците от звездолетите. Стигна до вратата. Там нямаше никой, освен някакъв плешив мъж на средна възраст и десетина годишно хлапе. Те като че чакаха него. Трудно му беше да повярва, че са държавни служители, и все пак кой знае какви бяха земните обичаи. Той мина през портата. Водейки момчето за ръка, плешивият мъж се приближи към него. Извинявайте. Да. Видях, че слизате от звездолета. Ще разрешите ли да ви задам няколко въпроса? Разбира се, каза Барънт, като вдигна ръка към ципа на комбинезона, под който бе скрил иглолъчевия пистолет. Вече не се съмняваше, че плешивият е полицейски агент. Смущаваше го само присъствието на детето, но то можеше да се окаже кандидат-агент, пратен на тренировка. Работата е там, обясни непознатият, че моето момче Рони пише съчинение за матурата. Темата е звездолети. И много исках да ги видя, добави Рони. Беше дребничко дете с мършаво, интелигентно лице. Искаше да ги види, продължи бащата. Казах му, че няма нужда, тъй като в енциклопедията има всевъзможни факти и изображения. Но той искаше да ги види. Така ще направя хубав увод, подхвърли Рони. Естествено, каза Барънт и кимна енергично. Започваше да се колебае в преценката за мъжа. Прекалено го усукваше, ако наистина беше от тайната полиция. На корабите ли работите? Запита Рони. Точно така. Каква скорост развиват? В реалното пространство или в подпространството? Този въпрос, изглежда, пообърка Рони. Той изпъна напред долната си устна. Брей, не знаех, че влизали и в подпространството. Помисли малко. Всъщност, май не съм наясно какво е това подпространство. Барънт и бащата се усмихнаха покровителствено. Добре де,
каза Рони, каква скорост развиват в реалното пространство? 100 000 мили в час, изтърси Байланд първото число, което му дойде на ум. Момчето кимна, бащата също. Много са бързи, каза бащата. И още по-бързи в подпространството естествено, добави Байланд. Естествено, повтори бащата. Звездолетите са страхотно бързи. Така трябва. Много надалече пътуват. Нали така, сър? Много надалече, съгласи се Байланд. С каква енергия се движи корабът? Попита Рони. Всичко става по обичайните методи, отвърна Байланд. Миналата година ни монтираха тройни ускорители, обаче те се числят по-скоро към спомагателните източници на енергия. Четох за тия тройни ускорители, рече плешивият. Страхотна работа. Бива си ги, дълбокомислено кимна Байланд. Вече беше сигурен, че този човек наистина е това, за което се представя, гражданин без особени познания за звездолетите, който просто е довел сина си на посещение в космодрума. Откъде си набавяте въздух? Запита Рони. Произвеждаме си го, каза Байланд. С въздуха нямаме проблеми. Виж, водата ни създава главоболия. Нали знаеш, тя не може да се сгъстява. Трудно се складира в необходимото количество. Освен това имаме и проблеми с навигацията при излизане от подпространството. Какво представлява подпространството? Заинтересува се Рони. Всъщност, то е друго ниво на реалното пространство. Но всичко това можеш да го намериш в енциклопедията. Разбира се, че можеш, Рони, намеси се бащата. Не бива да губим времето на пилота. Сигурен съм, че той си има много по-важни задачи. Аз наистина малко бързам, каза Байланд. Разходете се, огледайте каквото си искате. Успех с съчинението, Рони. Байланд се отдалечи и през първите 50-на крачки по гърба му лазяха тръпки, очакваше всеки миг удар на иглен или топлинен лъч. Но когато се озърна, бащата и синът вече не гледаха към него, а задълбочено изучаваха огромния кораб. Байланд се поколеба, дълбоко разтревожен. До сега всичко вървеше прекалено лесно. Подозрително лесно. Но нямаше какво друго да прави, освен да продължи. Пътят се отдалечаваше от космодрума по край редица складове и водеше към гориста местност. Байланд вървя по него, докато изгуби звездолетите от поглед. После изостави пътя и навлезе в гората. Стигаха му толкова срещи за първия ден на Земята. Не искаше да предизвиква съдбата. Смяташе да обмисли положението, да преспи в гората и на сутринта да поеме към някой град. Проправи си път през гъстите хръсталаци към вътрешността на гората. Скоро закрачи в сенките на вековна дъбрава. Наоколо чуроликаха и пърхаха невидими птици, шумоляха дребни животинчета. Далече напред се белееше табела, прикрепена към едно дърво. Байланд тръгна към нея и прочете «Национален парк Форестдейл». Добре дошли, любители на пикника и къмпинга. Байланд бе малко разочарован, макар от самото начало да разбираше, че не може да има девствен пущинак толкова близо до космодрума. Всъщност, на толкова стара и високо развита планета като Земята навярно изобщо не бяха останали девствени области, освен съхранените в национални резервати. Слънцето клонеше към залез и сред дългите горски сенки се разливаше хлад. Байланд намери удобно местенце под клоните на огромен дъб, струпа постеля от шума и легна. Имаше за какво да размисли. Защо, например, не бяха разположили охрана в една от най-важните допирни точки на Земята – космодрума? Може би мерките за безопасност започваха по-късно, в градовете? Или пък вече се намираше под надзора на някаква безкрайно изтънчена шпионираща система, която следеше всяко негово движение, за да го арестува едва когато всичко бъде подготвено? Дали пък не си въобразяваше? Дали? Добър вечер, изрече някой над дясното му ухо. Разтърсен от нервен шок, Байланд се хвърли настрани и ръката му се стрелна към пистолета. И вечерта наистина е много приятна тук, в националния парк Форестдейл, продължаваше гласът. Температурата е 25,7 градуса по Целзий, влажността 23%, барометърът не мръдва от 759 мм. Вярвам, че опитните туристи вече са разпознали гласа ми. Колкото до онези, които отскоро са обикнали природата, позволете да се представя. Аз съм Дъпчо, вашият клонест приятел. С радост приветствувам всички вас, познати и непознати, в нашата дружелюбна национална гора.
Седнал в неудобна поза сред прииждащия здрач, Барънт се озърташе и се чудеше що за коварство го дебне. Гласът като че наистина долиташе от вековния дъб. Радостите на природата, заяви дъбчо, днес са достъпни и приятни за всеки го. Можете да се наслаждавате на пълно уединение и при все това да бъдете на не повече от 10 минути път от обществения транспорт. За ония, които не обичат уединението, предлагаме на нищожна цена обиколка с водачи с тия древни поляни. Не забравяйте да разкажете на приятелите си за своя дружелюбен национален парк. Всички удобства на този парк очакват любителите на волните простори. В кората на дървото се отвори капаче. Отвътре се търкулна навито одеяло, термос и кутия с суха храна. Желая ви приятна вечер, каза Дъбчо, сред дивото великолепие във вълшебното царство на природата. А сега националният симфоничен оркестър под диригентството на Отер Круг ви предлага симфонията на Ернесто Нестриха Ла Планински Ливади, запис на Северноамериканската радиокомпания. Говори вашият клонест, приятел, до чуване. От няколко скрити високоговорителя се разнесе музика. Барънт се почеса по главата, сетне реши да взима каквото му дават. Изяде храната, пина кафе от термоса, разгъна одеялото и си легна. Сънено си представи цялата гора, озвучена с музика, заредена с храна и напитки, при това на не повече от 10 минути път от обществения транспорт. Земята явно полагаше доста грижи за своите граждани. Те навярно обичаха подобни неща. Дали? Нямаше ли всичко да се окаже някакъв огромен коварен капан, устроен за него от властите? Дълго се превърта от хълбук на хълбук, опитвайки да привикне с музиката. Постепенно тя се сля с шепота на листата и пукота на клоните. Барънт заспа. Глава 25. На сутринта дружелюбният дъб му осигури закуска и прибори за бръснене. Барънт закуси, изми се, избръсна се и пое към най-близкия град. Твърдо си беше набелязал целите. Трябваше да си осигури безупречна маскировка и да се свърже с нелегалната съпротива. Когато постигнеше това, трябваше да узнае колкото може повече за земната тайна полиция, армейските части и тъй нататък. Втора група бе разработила процедурата за постигане на тия цели. Наближавайки по крайнините на града, Барънт се надяваше методите на групата да се окажат успешни. За сега земята, на която се намираше, твърде слабо напомняше земята, възстановена от експертите. Вървеше по безкрайни улици, оградени с малки бели къщички. Отначало му се стори, че всички са еднакви. После откри, че всяка се отличава по една-две дребни архитектурни подробности. Но вместо да придават индивидуалност на къщите, тия дреболии просто подчертаваха монотонните прилики. Докъдето му стигаше погледът се простираха стотици от тези домове, всеки разположен върху квадратче грижливо подрязана трева. Благопристойната им неизменност го потискаше. Внезапно изпита носталгия по смешната, тромава, недодялана индивидуалност, вградена в къщите на Омега. Стигна до търговски център. Магазините повтаряха стила на жилищата. Бяха ниски, дискретни и почти еднакви. Само внимателен поглед към витрините разкриваше разликата между гастроном и спортен магазин. Барънт мина край малка сграда с табела работи изповедник, работно време 24 часа в денонощието. Изглежда, беше нещо като църква. Процедурата, предвидена от втора група за откриване на земните нелегални, беше проста и ясна. Революционерите, казваха те, се срещат преди всичко сред най-потиснатите слоеве на една цивилизация. Бедността поражда недоволство, лишените искат да получат блага от ония, които ги имат. Следователно най-логичното място за търсене на подривни елементи са бордаите. Като теория беше добре. Имаше само една пречка, че Барънт не можеше да открие никакви бордаи. Вече с часове обикаляше сред спретнати магазини и приятни къщички, игрища и паркове, грижливо поддържани ферми, после пак къщички и магазини. Нищо не изглеждаше по-добро или по-лошо от другите места. При вечер едва се влачеше от умора и болки в краката. Доколкото можеше да прецени, не бе открил нищо съществено. Преди да проникне по-дълбоко в земните потайности, трябваше да разпита местните жители. Ходът беше опасен, но неизбежен. Спря се в притъмняващата вечер край един магазин за облекло и обмисли план за действие. Щеше да се представи за чужденец, наскоро пристигнал в Америка от Азия или Европа. Така би могъл да задава въпроси без прекален риск. Към него се задаваше човек, пълничък, съвсем обикновен на вид, облечен в кафява делова туника. Барънт го спря.
Извинете. Аз съм чужденец, току-що пристигнах от Рим. Тъй ли? Очуди се човекът. Да. Боя се, че не съм съвсем наясно с тукашните обичай, каза Барънт с тихичък извинителен смях. Уж търся, а пък не мога да намеря евтини хотели. Ако ми посочите. Гражданино, да не сте болен? Запита онзи и лицето му помрачня. Нали ви казах, чужденец съм и търся. Вижте какво, прекъсна го човекът, и двамата отлично знаем, че вече изобщо няма чужденци. Няма ли? Разбира се, че няма. Бил съм в Рим. Там е същото като тук, в Уилмингтън. Същите къщи и магазини. Вече никой не е чужденец. Барънт не можа да измисли никакъв отговор. Усмихна се нервно. Освен това, добави човекът, никъде на земята няма евтини жилища. Защо да ги има? Кой ще живее в тях? Вярно бе, кой? Каза Барънт. Май съм попрекалил с пиенето. Вече никой не пие, заяви непознатият. Не разбирам. Що за игра е това? А вие как мислите, що за игра е това? Запита Барънт, прилагайки похвата, препоръчен от групата. Човекът го изгледа и избръчка вежди. Мисля, че се досещам. Трябва да сте възгледник. Ме, неопределено промърмори Барънт. Ами да, това е, рече непознатият. Вие сте от ония граждани, дето все обикалят и разпитват хората за възгледите им. Правят обзори и тям подобни. Така ли е? Направихте много разумно предположение, каза Барънт. Е, не беше чак толкова трудно. Възгледниците все обикалят и хитруват, за да узнаят възгледите на хората за разни неща. Щях да усетя веднага каква е работата, ако бяхте облечен като възгледник. Човекът отново се навъси. Ама защо сте облечени с други дрехи? Току-що се дипломирах, обясни Барънт. Нямах време да си набавя дрехи. О, добре де, вземете да се облечете както трябва, назидателно каза непознатият. Иначе как ще узнаят гражданите статуса ви? Това беше част от задачата. Благодаря за съдействието, сър. Може би ще имам възможността някой друг път отново да разговарям с вас. На ваше разположение съм, каза човекът. После кимна любезно и се отдалечи. Барънт обмисли разговора и реши, че професията на възгледник е идеална за него. Тя щеше да му осигури най-важното, правото да задава въпроси, да се среща с хора, да узнае как живее земята. Разбира се, трябваше да бъде предпазлив, да не разкрива невежеството си. Но ако работеше благоразумно, щеше да опознае тази цивилизация само за няколко дни. Най-напред трябваше да си купи костюм на възгледник. Това изглеждаше важно. Лошото беше, че нямаше пари, за да го плати. Групата не бе успяла да създаде дубликат на земните пари, дори не си припомняха как изглеждат. Но му бяха осигурили средства да преодолее дори това препятствие. Барънт зави на страна и влезе в първия магазин за костюми. Собственикът беше дребен човечец с порцеланово сини очи и дежурна търговска усмивка. Той поздрави Барънт и запита с какво може да бъде полезен. Трябва ми костюм на възгледник, каза Барънт. Току-що се дипломирах. Разбира се, сър. И сте дошъл да го търсите тъкмо където трябва. В по-малките магазинчета най-често разполагат само с облекла за сравнително. Разпространените професии. Но тук, при Жоло Андерсън, имаме конфекция за всичките 520 основни професии, вписани в алманаха на гражданския статус. Аз съм Жоло Андерсън. Много ми е приятно. Имате ли моя размер? Убеден съм, че имам, каза Андерсън. Какъв костюм ще предпочетете, редовен или специален? Редовен ще ми свърши работа. Повечето начинаещи възгледници предпочитат специалния, обясни Андерсън. Дребните допълнения, имитиращи ръчна изработка, засилват общественото уважение. В такъв случай избирам специалния. Да, сър. Макар че, ако изчакате ден-два, ще имаме нов плат, имитация на домашно платно с изкуствено вмъкнати тъкачни дефекти. Само за хора с ярко откроен статус. Истински връх на престижа. Може би пак ще намина да го видя, каза Барънт. За сега ми трябва готов костюм. Разбира се, сър, отвърнал Андерсън, като стоически прикриваше разочарованието си. Изчакайте само минутка. След няколко проби Барънт бе облечен в черен делови костюм с тънко ръбче от бял шрит по реверите.
За неопитния му поглед той изглеждаше почти точно копия на другите, които Ландерсън бе изложил за банкери, доставчици, продавачи, счетоводители и тям подобни. Но за Ландерсън, който непрестанно бъбреше за банкерския ревер и сукното на застрахователния агент, разликите бяха също тъй очевидни, както и грубите символи за статус на Омега. Барънт реши, че всичко е въпрос на навик. «Готово, сър», каза Ландерсън. «Чудесно ви стои, а платът гарантирано ще изтрае докато сте жив. И всичко само за 39,95. Превъзходно. А що се отнася до парите?» «Да, сър». Барънт се престраши. «Нямам». «Нямате ли, сър? Много странно». «Да, така е», каза Барънт. «Обаче имам някои ценности». Той извади от джоба си 3 диамантени пръстена, с които го бе снабдила групата на Омега. Тия камъни са истински диаманти, както с радост би потвърдил всеки бижутер. Ако се съгласите да задържите един от тях, докато намеря пари за плащането. Но, сър, обади се Ландерсън, диаманти и тям подобни нямат собствена стойност. Загубиха я още през 23-та година, когато фон Блон написа фундаменталния си труд, който унищожи понятието стойност на редките предмети. «Естествено», каза Барънт. Нямаше други думи. Ландерсън огледа пръстените. «Но предполагам, че тези предмети имат сантиментална стойност. Разбира се. Те са семейни реликви от много поколения насам. В такъв случай», заяви Ландерсън, «не бих желал да ви лиша от тях. Моля ви, сър, не възразявайте. Спомените са най-безценното чувство. Не бих могъл да заспя, ако отнема дори частица от семейните ви реликви. Ами плащането? Ще платите когато можете. Искате да кажете, че вярвате на съвсем непознат човек? Много ясно». Ландерсън се усмихна дяволито. «Личи си възгледникът, опитвате да си приложите похватите, нали? Е, даже малките деца знаят, че нашата цивилизация е основана на безусловното доверие. Първото правило е да вярваме дори на непознатия, докато той окончателно явно докаже противното. Случвало ли се е да ви мамят? Разбира се, че не. В наше време не съществува престъпност. В такъв случай», запита Барънт, «какво ще речете за Омега?» «Моля. Омега, затворническата планета. Сигурно сте чували за нея». «Мисля, че да», предпазливо изрече Ландерсън. «Е, трябваше да кажа, че престъпността почти не съществува. Навярно винаги ще има отделни типове с вродени престъпни склонности, които си личат от пръв поглед. Но съм чувал, че годишно се раждат не повече от 10-12 такива личности сред население от почти 2 милиарда». Той се усмихна широко. «Шансовете ми да срещна някой от тях са извънредно малки». Барънт си помисли за затворническите кораби, които непрестанно сновяха между Земята и Омега, изсипваха живия си товар и се завръщаха за нов. Питаше се откъде ли Ландерсън е получил подобна статистика. Освен това се питаше къде е полицията. Откакто напусна звездолета, не бе виждал военна униформа. Искаше му се да зададе този въпрос, но реши за по-благоразумно да прекрати разпита. «Много ви благодаря за кредита», каза Барънт. «Ще се върна да платя колкото може по-скоро». «Разбира се, че ще се върнете», отвърна Ландерсън и дружески стисна ръката му. «Бъдете спокоен, сър. Няма за къде да бързаме». Барънт благодари и излезе от магазина. Сега имаше професия. А ако всички бяха лековерни като Ландерсън, значи разполагаше с неограничен кредит. Намираше се на планета, която от пръв поглед изглеждаше утопия. Вярно, утопията още от сега проявяваше известни противоречия. Надяваше се в близките дни да узнае нещо повече за тях. В края на улицата Барънт забеляза хотел с странното име «Поживей при нас». Но е на кредит стая за една седмица. Глава 26. На сутринта Барънт се осведоми как да стигне до най-близката обществена библиотека. Реши, че трябва да извлече от книгите колкото може повече сведения. Въоръжен с познания за историята и развитието на земната цивилизация, би имал по-добра представа какво да очаква и какво да търси. Костюмът на възгледник му осигури достъп до закритите раздели, където се пазяха исторически съчинения. Но книгите го разочароваха. Повечето бяха посветени на древната история на Земята от зората на цивилизацията до началото на атомната ера. Барънт ги прелисти набързо. Докато четеше, в паметта му се завръщаха спомени за отдавна разгръщани книги.
бързо прескочи от антична Гърция и Римската империя към Карл Велики и Средновековието, от Нормандското нашествие към 30-годишната война, после към кратък обзор на Наполеоновата епоха. Като стигна до световните войни, зачете по-внимателно. Книгата завършваше с избухването на първата атомна бомба. Останалите съчинения по лавиците бяха просто по-разширени варианти на отделни исторически етапи, за които вече бе чел в първата книга. След дълго търсене Барънт откри тънка книжка, озаглавена след военната дилема, том 1 от Артур Уитлър. Тя започваше там, където свършваха останалите, с избухването на атомните бомби над Хирошима и Нагазаки. Барънт седна и зачете внимателно. Узна за започналата през 1950 година студена война, когато няколко държави притежавали атомно и водородно оръжие. По това време, твърдеше авторът, сред световните народи вече покълвало семето на масово и нелепо еднаквяване. Америка яростно се съпротивлявала срещу комунизма. Русия и Китай яростно се съпротивлявали срещу капитализма. Една по една всички световни нации били въвлечени в единия или другия лагер. За осигуряване на вътрешната си безопасност всички държави прилагали най-новите средства за пропаганда и втълпяване на възгледи. За да оцелеят, те смятали, че се нуждаят от строго придържане към одобрени от правителствата доктрини. Принуждаването на отделната личност да се пригоди към изискванията ставало както по-строго, така и по-изтънчено. Военната заплаха отминала. Множеството отделни общества на Земята започнали да се сливат в единна свръхдържава, но вместо да отслабва, натискът за пригаждане ставал все по-мощен. Това се налагало от продължаващото взривообразно нарастване на населението и безбройните проблеми при обединяването на национални и етнически общности. Появата на разлики във възгледите можела да се окаже гибелна, вече прекалено много групи имали достъп до свръхубийствените водородни бомби. При тези обстоятелства не можело да се търпи никакво отклонение в поведението. Най-сетне обединението било постигнато. Завоюването на космоса продължавало, от Луната през планетите към звездите. Но земните нрави и обичаи все повече закостенявали. Обществото било по-непреклонно от най-жестоките монархии на средновековна Европа, то наказвало всяко противопоставяне срещу утвърдените традиции, възгледи и вярвания. Тези нарушения на обществените условности се смятали за тежки престъпления наравно с убийството и палежа. Наказвали ги по същия начин. Отново се използвали античните методи на тайната полиция, политическата полиция и осведомителите. За постигане на върховната цел, еднообразието, били впрегнати всички възможни системи и апарати. А за онези, които се отличавали, съществувала Омега. Смъртното наказание било отменено отдавна, но човечеството не разполагало нито с място, нито с средства, за да продължи да прибира растящия брой престъпници в претъпканите затвори. Накрая световните лидери решили да прехвърлят тези престъпници в отделен затворнически свят, повтаряйки по този начин решението, прилагано някога от французите в Гвиана и Нова Каледония, а от британците – в Австралия и Северна Америка. Тъй като било невъзможно да управляват Омега от Земята, властите не се и опитали да го сторят. Те просто се погрижили да гарантират, че нито един затворник няма да избяга. С това завършваше първият том. Авторската бележка в края уточняваше, че том 2 ще бъде изследване на съвременната Земя под заглавия Цивилизация на статуса. Том 2 не се намираше на лавиците. Барънт попита библиотекаря и узна, че книгата е била унищожена в интерес на обществената безопасност. Барънт напусна библиотеката и закрачи към кварталната градинка. Седна на една пейка, заби поглед в Земята и се помъчи да мисли. Беше очаквал да завари на Земята нещо като описаното в книгата на Уитлър. Беше готов да срещне полицейска държава, жестоки мерки за сигурност, угнетено население и растящ дух на недоволство. Но това очевидно бе отминало. До сега не бе зърнал поне един единствен полицай. Не бе забелязал никакви мерки за сигурност, а хората, които срещаше, не изглеждаха потъпкани и угнетени. Напротив, сякаш бе попаднал в съвсем друг свят. Само че година след година корабите пристигаха на Омега със своя товар от затворници с изличена памет. Кой ги арестуваше? Кой ги съдеше? Що за общество ги създаваше? Трябваше сам да узнае отговора. Глава 27. Рано на следващата сутрин Барънт започна изследването. Системата му беше проста. Звънеше на вратите и задаваше въпроси.
предупреждаваше всички, че истинските му въпроси могат да бъдат примесени с уловки или безсмислици, целящи да проверят общото ниво на съзнателност. Откри, че по този начин може да пита каквото и да било за Земята, да изследва противоречиви или несъществуващи теми, при това, без да разкрива собственото си невежество. Все пак съществуваше опасността някой държавен служител да поиска документите му или полицията да изскочи по най-загадъчен начин тъкмо когато не я очаква. Но нямаше как да избегне този риск. Като започна от началото на Портокаловия булевард, Барънт малко по малко се придвижваше на север и по пътя спираше пред всяка къща. Резултатите бяха противоречиви, както доказва и подборката от работата му. Гражданка Л. Готрейт, 55 годишна, професия домакиня. Силна, снажна жена, властна, но любезна, с лице от типа не ми говорете глупости. Искате да ме питате за класата и статуса. Така ли е? Да, госпожо. Вие, възгледниците, вечно разпитвате за класа и статус. Би могло да се очаква, че вече знаете наизуст всичко по въпроса. Е, добре. Днес всички са равни, тъй че съществува само една класа. Средната класа. В такъв случай единственият въпрос е, към кой от слоевете на средната класа принадлежи човек? Висшият, средният или нисшият? И как се определя това? О, по най-различни признаци. По това, как говори, как се храни, как се облича, как се държи в обществото. Маниерите. Костюмът. Върхушката на средната класа винаги си личи по костюма. Не можете да ги сбъркате. Ясно. А хората от нисшата средна класа? Е, преди всичко им липсва творческа енергия. Например, ходят облечени в конфекция и не си правят труда да прибавят нещичко към костюма. Същото се отнася и до къщите им. Трудно е да се измисли по-скучна мебелировка, ако мога така да се изразя. Никой не кани на гости подобни личности. Благодаря, гражданко Готрейт. А как бихте определили собствения си статус? Едва доловимо колебание. О, никога не съм мислила за това. Висша средна класа, предполагам. Гражданин Дрейстър, 34 годишен, професия продавач на обувки. Слаб, безобиден мъж, младолик за възрастта си. Да, сър. С Майра си имаме 3 деца на училищна възраст. Все момчета. Можете ли да ми обясните в какво се състои образованието им? Учат се да четат, да пишат и да бъдат добри граждани. Вече навлизат в занаятите. Големият си избра семейната професия – обувките. Другите двама стажуват в бакалското дело и в галантерията. Това пък е семеен занаят в рода на жена ми. Освен това учат как да укрепват статуса си и как да прилагат методите за издигане. Горе-долу това са откритите уроци. Има ли и други уроци, които не са открити? Ами естествено, че има закрити уроци. Всички деца ги посещават. И какво учат на тия закрити уроци? Не знам. Нали казах, закрити са. Децата не ви ли разказват за уроците? Не. Говорят за щяло и нещяло, само не и за това. Нямате ли поне смътна представа какво става по време на закритите уроци? Съжалявам, не знам. Предполагам, обаче само предполагам, не забравяйте, че трябва да е нещо религиозно. За тия работи питайте учителите. Благодаря, сър. А как бихте определили статуса си? Средна-средна класа. Това е извън всякакви съмнения. Гражданка Мери Джейн Морган, 51 годишна, професия учителка. Висока, костелива жена. Да, сър, мисля, че с това изчерпахме програмата в нашето малко бежово училище. С изключение на закритите уроци. Моля, сър. Закритите уроци. Не разказахте за тях. Боя се, че не мога. Защо не, гражданино Морган? Това уловка ли е? Всички знаят, че учителите не се допускат на закритите уроци. Кого допускат? Децата, разбира се. Но кой им преподава? Това е работа на правителството. Естествено. И все пак кой точно преподава закритите уроци? Нямам представа, сър. Не е моя работа. Закритите уроци са древен и уважаван обичай. Онова, което се разглежда в тях, най-вероятно има религиозен характер. Но това е само мое лично предположение. Каквото и да е, не ме засяга. Нито пък вас, младежо, нищо, че сте възгледник. Благодаря, гражданко Морган. Гражданин Едгар Найф, 107 годишен, професия офицер от запаса, пенсионер.
Висок прегърбен мъж с бастун и ледено сини очи, не помътнели от възрастта. Малко по-високо, моля. Та какво питахте? За въоръжените сили. По-специално питах. Сега си спомням. Да, младежо, аз бях полковник от 21-ва Северноамериканска космопреносима команда, която беше редовно подразделение на земния отбранителен корпус. И после се оттеглихте от служба. Не, службата се оттегли от мен. Моля, сър. Добре чухте, младежо. Това се случи точно преди 63 години. Земните въоръжени сили бяха демобилизирани с изключение на полицията, нея броя. Но всички редовни части бяха разпуснати. Защо го направиха, сър? Нямало с кого да воюваме. Нямало дори от кого да се пазим, поне така ми казаха. Адски глупава история, мене ако питате. Защо, сър? Защото всеки стар войник знае, че врагът винаги изскача изневиделица. Би могло да се случи и сега. И как ще се оправяме? Не може ли да се възстановят армиите? Естествено, че може. Но днешното поколение си няма представа, що е военна служба. Не са останали командири, освен неколци на безполезни дърти глупаци като мен. Ще бъдат необходими години, за да се създаде ефективна, умело командувана войска. А междувременно земята е напълно беззащитна пред евентуална агресия отвън, така ли? Да, ако не броим полицейските части. Аз сериозно се съмнявам в тяхната надеждност под неприятелски обстрел. Можете ли да ми кажете нещо за полицията? Нищо не знам. Никога не съм си блъскал главата по цивилни въпроси. Но все пак е допустимо днес полицията да е поела функциите на армията, нали? Да се е превърнала в значителна и дисциплинирана полувоенна сила? Възможно, сър. Всичко е възможно. Гражданин Мьортин Хонърс, 31 годишен, професия словесник. Строен, апатичен мъж с сериозно момчешко лице и права пшенична руса коса. Значи сте словесник, гражданин Хонърс. Така е, сър. Макар че думата писател би била по-подходяща, ако нямате нищо против. Разбира се. Гражданин Хонърс, заед ли сте сега с писане за някое от периодичните издания, които виждам по павилионите за разпространение? В никакъв случай. Тях ги пишат некадърни дръскачи за съмнителна наслада на долната средна класа. Ако не знаете, ще ви кажа, че преписват разказите ред по ред от творчеството на разни популярни писатели от 20 и 21 век. Тия, които вършат работата, просто заменят прилагателни и наречия. Чувал съм, че понякога по-предприемчиви писачи дръзват да заменят глагол и дори съществително, но това се случва рядко. Издателите на подобни списания не гледат с добро око смелото новаторство. Но вие не работите в тази област. За нищо на света. Моето творчество няма търговска цел. Аз съм творчески специалист по Конрад. Бихте ли ми казали какво означава това, гражданин Хонърс? С удоволствие. Лично моята творческа област е пресъздаването на произведения от Джозеф Конрад, автор, живял в доатомната епоха. По какъв начин пресъздавате тези произведения, сър? Ами в момента съм заед с петото си пресъздаване на господаря Джим. За да го постигна, се потапям колкото може по-дълбоко в атмосферата на оригиналната творба. След това се захващам да я пренапиша така, както би писал Конрад, ако живееше днес. Този труд изисква върховно трудолюбие и извънредна творческа цялост. Един единствен пропуск може да опорочи пресъздаването. Както виждате, изисква се предварително овладяване на Конрадовия словесен запас, теми, замисли, герой, настроение, похвати и т.н. Всичко това се използва и все пак книгата не може да бъде сляпо повторение. Тя трябва да каже нещо ново точно както би го казал Конрад. И успяхте ли? Критиците бяха благосклонни, а моят издател ме поощрява по всички възможни начини. С какво смятате да се заемете, когато привършите петото си пресъздаване на господаря Джим? Най-напред ще си дам дълга почивка. После ще пресъздам някоя от подребните творби на Конрад. Може би плантаторът от Малата. Разбирам. Характерно ли е пресъздаването за всички изкуства? То е целта на всеки истински творец по дух, независимо в коя област е избрал да работи. Уви, изкуството е тежък занаят. Гражданин Уилис Уерка, 8 годишен, професия ученик. Весело, чернокосо и мургаво момче. Съжалявам, господин възгледник, в момента нашите са навън.
Няма нищо, Уилис. Ще имаш ли нещо против, ако ти задам един-два въпроса? Бива. Какво имате под сакото, господине? Там, дето прави чупка. Сега аз ще задавам въпроси, Уилис, ако не възразяваш. Я кажи, обичаш ли да ходиш на училище? Не е зле. Какво учиш? Ами четене, писане, белези на статуса, уроци по живопис, музика, архитектура, литература, балет и театър. Както навсякъде. Ясно. Това е на откритите уроци, нали? Аха. Посещаваш ли и закритите уроци? Че как иначе? Всеки ден. Съгласен ли си да поговорим за тях? Съгласен. Това, дето прави чупка, да не е пистолет. Знам какви са пистолетите. Преди 2-3 дни едни големи момчета показваха снимки през междучасието и аз надникнах. Пистолет ли е? Не. Костюмът не ми стои добре и толкова. Хайде сега. Би ли ми казал какво правите на закритите уроци? Бих ви казал. Е, какво? Не помня. Е, хайде, Уилис. Ама наистина, господин възгледник. Всички влизаме в онази класна стая и след 2 часа излизаме за почивка. Това е. Нищо друго не помня. Разговарял съм с другите деца. И те не помнят. Странно. Не, сър. Ако си спомняхме, уроците нямаше да са закрити. Може би. Спомняш ли си как изглежда стаята и кой преподава закритите уроци? Не, сър. Наистина нищичко не помня. Благодаря, Уилис. Гражданин Кючо Лейндент, 37 годишен, професия изобретател. Преждевременно олисял мъж с ироничен поглед под тежките клепачи. Аха, точно така. Аз съм изобретател, специализиран по игрите. Миналата година създадох Триангулирай, или тежко ти. Страшно популярна игра. Виждали сте я? За съжаление, не. Хитра игра. Имитира звездолет, загубил ориентация. Играчите получават непълни данни в миниатюрните си компютри, останалите сведения се събират в хода на играта. Вместо наказателни точки има космически злополуки. Повреда в сигналните светлини и тям подобни. Избиваха се да я купуват. Изобретявате ли нещо друго, гражданин Одент? Когато бях малък, разработих усъвършенствован комбайн редосеялка. Предвиждах да бъде около 3 пъти по-ефикасна от сегашните модели. И представяте ли си, наистина вярвах, че имам шанс да я продам. Продадохте ли я? Разбира се, че не. По онова време не знаех, че патентното бюро е закрито завинаги с изключение на отдела за игри. Ядоса ли ви това? Вярно, малко се поядосах. Но скоро осъзнах, че моделите, с които разполагаме, съвсем не са лоши. Няма нужда от по-ефикасни или по-съвършени изобретения. Днес хората са доволни от това, което имат. Освен това новите изобретения биха оказали лоша услуга на човечеството. Раждаемостта и смъртността на земното население са стабилни и има изобилие за всички. Създаването на едно ново изобретение би означавало преоборудване на цяла фабрика. Това би било почти невъзможно, тъй като днес всички фабрики са автоматизирани и самоподдържащи се. Ето защо е наложен мораториум върху изобретенията с изключение на новите игри. Какви чувства изпитвате към тази забрана? Какви чувства да изпитвам? Просто това е положението. Бихте ли искали нещата да се променят? Може би. Но като изобретател аз и без това съм зачислен към потенциално нестабилните характери. Гражданин Барн Трентън, 41 годишен, професия ядрен инженер, специализация космически проекти. Нервен, интелигентен на вид мъж с печални кафяви очи. Искате да знаете какво правя на работното си място. Съжалявам, че питате, гражданино, защото не върша нищо, само обикалям из фабриката. Профсъюзният правилник изисква присъствието на един човек за всеки робот или роботизирана операция. Това правя. Просто присъствувам. Изглеждате недоволен, гражданино Трентън. Така е. Исках да бъда ядрен инженер. Затова учих. А когато завърших, разбрах, че знанията ми са от преди 50 години. Дори да изуча онова, което става днес, не бих имал къде да го приложа. Защо не? Защото в ядрената област всичко е автоматизирано. Не знам дали е известно на широките маси, но е така. От суровината до готовия продукт всичко върви напълно автоматично. Единственото човешко участие в програмата е количественият контрол в зависимост от индекса на населението. А и той е сведен до минимум.
Какво става, ако се повреди част от автоматичната фабрика? Ремонтните роботи я поправят. А ако те се повредят? Тия проклети машини се ремонтират сами. За мен остава само да седя, да гледам и да попълвам отчети. Смешно положение за човек, който се смята за инженер. Защо не се прехвърлите в някоя друга област? Няма смисъл. Проверих и разбрах, че всички инженери са в същото положение, наблюдават автоматични процеси, които не разбират. Посочете която и да било област – хранителна промишленост, производство на автомобили, строителство, биохимия, навсякъде е същото. Инженерите или само присъствуват, или изобщо ги няма. Отнася ли се това и до космическите полети? Естествено. Вече от 50 години нито един член на Космопилотския съюз не е напускал Земята. Те сигурно и не знаят как се управлява космически кораб. Разбирам. Всички кораби са превключени на автоматика. Точно така. Автоматика, завинаги и невъзвратимо. Какво би станало, ако тия кораби попаднат в непредвидена ситуация? Трудно е да се каже. Знаете, че корабите не могат да мислят, те просто изпълняват зададени програми. Ако корабът попадне в ситуация, за която не е програмиран, ще бъде парализиран поне за известно време. Мисля, че са снабдени с системи за избор на най-добрия вариант, които би трябвало да преодоляват непредвидените положения, но те никога не са изпробвани. В най-добрия случай корабът би реагирал нудно. В най-лошия, изобщо няма да се справи. И според мен би било чудесно. Сериозно ли говорите? Напълно. Втръснало ми е ден след ден да стоя и да гледам как машината повтаря едно и също. Повечето ми познати в професията изпитват същото. Искаме да правим нещо. Каквото и да е. Знаете ли, че преди 100 години звездолетите с човешки екипаж са изследвали планетите на далечни слънчеви системи? Да. Е, това би трябвало да правим и сега. Да продължаваме нататък, да изследваме, да напредваме. Това ни трябва. Съгласен съм. Но не смятате ли, че говорите твърде опасни неща? Знам. Но честно казано, вече просто от нищо не се боя. Ако искат, нека ме пратят на Омега. И без това тук за нищо не ме бива. Значи сте чували за Омега. Всички, които работят около звездолетите, знаят за Омега. Само това вършат нашите кораби, кръжат между Омега и Земята. Ужасен свят. Лично аз мисля, че за всичко са виновни свещениците. Свещениците ли? Абсолютно. Тия лицемерните паци с безконечните им братвежи за църквата на въплътения дух човешки. Направо да му се прище на човек поне мъничко зло. Гражданин отец Бьорен, 51 годишен, професия свещеник. Достолепен възпален мъж, облечен в шафранова роба и бели сандали. Точно така, синко, аз съм абат от местния клон на църквата на въплътения дух човешки. Нашата църква е официалната и единствената религиозна организация на земното правителство. Нашата религия говори от името на всички земни народи. Съставена е от най-добрите елементи на всички предишни религии, били те разпространени или не, изкусно сплотени в една обща всеобхватна вяра. Гражданин Орбат, не е ли неизбежно възникването на принципни противоречия между различните религии, от които е изградена вашата вяра? Така беше. Но основоположниците на днешната ни църква изхвърлиха всички противоречия. Ние желаехме съгласие, а не разединение. Запазваме само някои колоритни особености на тия някогашни велики религии, особености, към които са привързани някои хора. В нашата църква никога не е имало разкол, защото проповядваме всетърпимост. Човек може да вярва в каквото си иска, стига да почита светостта на въплътения дух човешки. Защото, виждате ли, нашата вяра е истинско преклонение пред човека. А духът, който признаваме, е духът на божественото и свято добро. Бихте ли ми дали определение за доброто, гражданин Орбат? Разбира се. Доброто е онази вътрешна сила, която ни вдъхновява за дела, постигани с подчинение и смиреност. Преклонението пред доброто задължително е преклонение и пред самия себе си, следователно единствено той непогрешимо. Онова аз, което обожаваме, е идеалното обществено същество. Човекът, който се задоволява със своята ниша в обществото, но е готов творчески да използва възможностите за повишаване на статуса. Доброто е милосърдно, тъй като отразява безгрешно любещата и добросърдечна вселена.
Доброто непрестанно променя формите си, макар да се явява пред нас в неизменната. Малко странен ми изглеждате, младежо. Извинявайте, гражданин Орбат. Мисля, че съм чувал тази проповед, или поне нещо много близко до нея. Където и да я чуете, тя си остава вярна. Естествено. Още един въпрос, сър. Можете ли да ми разкажете за религиозното възпитание на децата? Този дълг са поели вместо нас роботите и изповедници. Да. Идеята е възникнала от древните суеверни представи, наречени трансцендентален фруидизъм. Роботът изповедник възпитава както децата, така и възрастните. Той изслушва затрудненията им в ежедневния контакт с социалната матрица. Той е техен постоянен приятел, обществен наставник, религиозен съветник. Тъй като са роботи, изповедниците могат да дават точни и неизменни отговори на всички въпроси. Това допринася за великото дело на съгласието. Разбирам, че допринася. А какво правят свещениците? Наглеждат роботите изповедници. Присъствуват ли тези роботи на закритите уроци? Въпросът не е от моята компетенция. Присъствуват, нали? Честно казано, не знам. На закритите уроци не се допускат нито абати, нито каквито и да било възрастни. По чия заповед? По заповед на шефа на тайната полиция. Ясно. Благодаря, гражданин Орбат Бьорен. Гражданин Ени Андра Вивиан, 43 годишен, професия държавен служител. Мъж с остро лице и присвити очи, състарен и прегърбен преждевременно. Добър ден, сър. Казвате, че работите за правителството? Правилно. За щатското правителство или за федералното? И за двете. Разбирам. И отдавна ли се занимавате с тази професия? Около 18 години. Добре, сър. Имате ли нещо против да ми кажете в какво по-точно се състои работата ви? Съвсем не. Аз съм шеф на тайната полиция. Вие сте. Разбирам, сър. Много интересно. Аз. Не посягайте към пистолета, бивш гражданин Обърланд. Уверявам ви, че той няма да работи в специално изолираната зона около тази къща. А ако го извадите, ще пострадате. Как? Имам си начини за защита. Откъде узнахте името ми? Разбрах за вас едва ли не в мига, когато стъпихте на земята. Ние, знаете, също не сме чак толкова боси. Но вътре ще поговорим по-спокойно. Няма ли да влезете? Май ще е по-добре да откажа. Боя се, че нямате избор. Хайде, Барланд, аз не хапя. Арестуван ли съм? Разбира се, че не. Просто ще си побъбрим. Точно така, сър, насам. Настанете се удобно. Глава 28. Драви Виан го въведе в просторна стая с орехова ламперия. Лакираните мебели от тежко черно дърво бяха покрити с изящна дърворезба. Високото правоъгълно писалище изглеждаше старинно. Едната стена беше изцяло покрита с тежък гоблен. Избелелите му краски обрисуваха средновековна ловна сцена. Харесва ли ви? Запита Драви Виан. Цялата мебелировка е дело на моето семейство. Жена ми изкопира гоблена от оригинала в музея Метрополитен. Двамата ми сина помагаха в изработката на мебелите. Искаха нещо старинно в испански дух, но по-удобно от обичайните древни предмети. Постигнахме го с лека промяна на очертанията. Моят личен принос не бие на очи. Специалист съм по музика от бароковия период. И по полицейско дело, подхвърли Барланд. Да, и по него. Драви Виан му обърна гръб и замислено се вгледа в гоблена. За полицията ще говорим като му дойде времето. Кажете ми най-напред какво мислите за тази стая. Много е красива, отговори Барланд. Да. И? Ами. Не мога да преценя. Трябва да прецените, настоя Драви Виан. В тази стая виждате миниатюрно копие на земната цивилизация. Кажете какво мислите за нея. Струва ми се безжизнена, каза Барланд. Драви Виан обърна глава към него и се усмихна. Да, думата е подходяща. Навярно би било по-точно да се каже самодоволна. Това е стая с висок статус, Барланд. Много творчество е било вложено в артистичното усъвършенстване на древните първообрази. Моето семейство претвори късче от испанското минало, както други претворяват късчета от миналото на майите, древните американци или полинезийци. И все пак вградената пустота бие на очи. Година след година автоматизираните фабрики произвеждат за нас едни и същи стоки.
Тъй като всички ги имат, налага се да усъвършенствуваме фабричния продукт, да го бродираме, да се самоизразяваме и да показваме ранга си чрез него. Такава е Земята, Барънт. Нашата енергия и сръчност се насочват към дълбоко упадъчни цели. Покриваме с резба старинни мебели, тревожим се за ранг и статус, а междувременно границите на далечните планети остават неизследвани и непокорени. Отдавна престанахме да се стремим към космоса. Стабилността винаги носи опасност от застой и ние не успяхме да избегнем тази опасност. Толкова плътно се сляхме с обществото, че всяка индивидуалност трябваше да се отклони към най-безобидните цели, да се обърне навътре, да се опази от всяко смислено самоизразяване. Мисля, че откакто сте на Земята, успяхте да видите доста примери за това. Успях. Но не съм очаквал да го чуя от шефа на тайната полиция. Аз съм необикновен човек, подигравателно се усмихна Дравивян. А и тайната полиция е необичайна организация. Навярно е много експедитивна. Как узнахте за мен? Това всъщност беше съвсем просто. Повечето земни жители още от детство са приучени на грижа за обществената безопасност. Част от общата култура, така да се каже. Почти всички, с които се срещахте, долавяха, че във вас има нещо много нередно. Бяхте очевидно неуместен, като вълк в овче стадо. Хората го забелязваха и съобщаваха пряко на мен. Добре, каза Барънт. А сега какво? Най-напред бих искал да ми разкажете за Омега. Барънт разказа на полицейския шеф за живота си на затворническата планета. Драви Вянк имаше и по устните му играеше едва доловима усмивка. Да, всичко е почти както очаквах, каза той. На Омега се е случило същото, както в някогашна Америка и Австралия. Разбира се, има и разлики, вие бяхте много по-сигурно откъснати от родния свят. Но във вас е възникнала същата свирепа енергия, същият напор и безмилостност. Какво ще правите? Запита Барънт. Драви Вян свира мене. Всъщност няма значение. Предполагам, че бих могъл да ви убия. Но това не ще попречи на вашата група да изпрати от Омега нови разузнавачи или да превземе някой от затворническите кораби. Щом започнат да нанасят удари, жителите на Омега рано или късно ще открият истината. Каква истина? Вече би трябвало да ви стане ясно, каза Дравивян. Земята не е воювала от около 800 години. Стражевите кораби около Омега са чиста заблуда. Звездолетите са напълно автоматизирани, пригодени за условията от преди няколко века. С една решителна атака лесно можете да завладеете някой звездолет, после ще се предадат и останалите. И тогава нищо не ще попречи на затворниците да се върнат на Земята, а Земята няма с какво да се сражава срещу тях. Би трябвало да разберете, че това е причината да лишаваме от памет всички осъдени, преди да напуснат планетата. Ако помнеха, уязвимостта на Земята би била болезнено очевидна. Щом сте знаели всичко това, защо ръководството ви не е сторило нещо? Отначало имахме такива намерения. Но зад намеренията нямаше истинска воля. Предпочитахме да не мислим за лошото. Приемахме, че статуквото ще се запази завинаги. Не искахме да мислим за деня, когато затворниците ще се завърнат на Земята. Какво ще предприемете вие и вашата полиция? Запита Барънт. И аз съм камуфлаж, отвърна Драви Вян, нямам полиция. Званието шеф е само почетно. Вече цял век Земята не е изпитвала необходимост от полиция. Ще изпитате, като си дойдат заточениците от Омега, обеща Барънт. Да, пак ще има престъпност и други сериозни неприятности. Но мисля, че в края на краищата ще образуваме здрава сплав. Вие от Омега носите устрема, амбицията за овладяване на звездите. Мисля, че се нуждаете от известна стабилност и творчески сили, които може да ви предложи Земята. Каквито и да са резултатите, обединението е неизбежно. Ние тук прекалено дълго живяхме като в сън. Ще ни трябват крути мерки, за да се събудим. Драви Вян стана от стола. А сега, след като съдбите на Земята и Омега изглеждат решени, мога ли да ви предложа нещо разхладително? Глава 29. С помощта на полицейския шеф Барънт се промъкна на кораба, който трябваше да потегли за Омега, и остави там писмо. В него описваше условията на Земята и настояваше за незабавно действие. След като успешно се справи с това, Барънт беше готов за последната си задача, да открие съдията, който го бе осъдил за неизвършено престъпление, и лъжливия доносник,
който го бе посочил на съдията. Знаеше, че щом ги намери, ще запълни зеещите празноти в паметта си. Потегли с нощния експрес за Янгърстън. Подозрителността, изострена от живота на Омега, не го оставяше на мира. В цялата тази великолепна простота трябваше да има някакво коварство. Може би щеше да го открие в Янгърстън. Пристигна при зори. На пръв поглед редиците спретнати къщички изглеждаха съвсем като във всеки друг град. Но за Баранте бяха различни, болезнено познати. Той си спомняше този град и за него монотонните къщи имаха индивидуалност и смисъл. Беше се родил и израснал тук, в този град. Ето магазина на Гротмейр, а отсреща, къщата на Хевънинг, местния шампион по вътрешна украса. Ето дома на Били Хавлак. Били беше най-добрият му приятел. Някога двамата мечтаеха да станат космонавти, дружбата им продължи и след училище. Чак до присъдата на Барланд. Ето и къщата на Ендрю Теркалър. А на другата пресечка, училището, което бе посещавал. Спомняше си уроците. Спомняше си как всеки ден минаваха през вратата, водеща към закритата класна стая. Но все още не можеше да си спомни какво е научил там. Ето тук, край двата огромни бряста, бе станало убийството. Барланд закрачи натам и си припомни всичко. Тогава се прибираше у дома. От края на улицата до чу писък. Обърна се и някакъв човек, или Арди, пробяга по край него и му подхвърли нещо. Барланд го хвана инстинктивно и откри, че държи забранено оръжие, пистолет. Още няколко крачки и погледът му попадна върху изкривеното мъртво лице на Ендрю Теркалър. Какво стана после? Смут. Паника. Чувството, че някой го гледа как стои над трупа с оръжие в ръка. Там, в края на улицата, беше убежището. Той тръгна към него и разбра какво е – кабинка на робот-изповедник. Барланд влезе в кабинката. Вътре беше тясно и из въздуха се носеше лек мирис на тамян. Имаше само един стол. Срещу него – сложно, ярко осветено табло. «Добро утро, Уил», изрече таблото. Чувайки тихия машинен глас, Барланд усети как изведнъж го облива вълна от безпомощност. Сега си го спомняше. Този безстрастен глас знаеше всичко, разбираше всичко и не прощаваше нищо. Някога този изкусно създаден глас му заговори, изслуша го и накрая отсъди. В съня си го бе въплатил в образа на съдията човек. «Помниш ли ме?» запита Барланд. «Разбира се», отвърна роботът изповедник. «Ти беше от моята енория, преди да заминеш за Омега. Ти ме изпрати там. За убийство. Но аз не го бях извършил», възкликна Барланд. «Не бях убиец и ти трябва да си го знаел». «Знаех, естествено», каза роботът. «Но моите права и задължения са строго определени. Аз съдя не по интуиция, а по доказателства. Според закона роботите изповедници трябва да отмерват само тежестта на конкретните доказателства, които им се представят. При наличие на съмнение те са длъжни да осъждат. Всъщност, самото наличие при мен на човек, обвинен в убийство, трябваше да се приема като важен довод за вината му. Имаше ли доказателства срещу мен?» «Да». «Кой ги представи?» «Не мога да разкрия името му». «Длъжен си», настоя Барланд. «На земята настават нови времена. Затворниците се завръщат. Знаеш ли това?» «Очаквах го», каза роботът изповедник. «Трябва да знам името на доносника», каза Барланд. Той извади иглолъчевия пистолет и пристъпи към таблото. «Машините не се поддават на принуда», подхвърли роботът. «Казвай името», изкрещя Барланд. «В твой интерес е да мълча. Опасността би била прекалено голяма. Повярвай ми, Уил». «Името». «Много добре. Ще намериш доносника на Maple Street 35. Но най-сериозно те съветвам да не ходиш там. Ще загинеш. Ти просто не знаеш». Барланд натисна спусъка и тънкият лъч сряза таблото. Сложната плетеница от проводници се разпадаше, светлинките примигваха и гаснеха. Накрая всичко помръкна и над таблото се надигнаха тънки ивици сив пушек. Барланд напусна кабинката. Прибра пистолета в джоба си и закрачи към Мейпъл Стрит. Звезда, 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 и по-рано бе идвал тук. Познаваше тази улица, която стръмно се изкачваше по хълма сред дъбове и кленове. Тия улични лампи бяха негови стари приятели, онази пукнатина между паветата беше някогашен ориентир. Ето къщите, натежали от спомени. Те сякаш напрегнато се скланяха към него, като зрители, които чакат последното действие на някаква почти забравена драма.
Спря пред номер 35. Тишината, надвиснала над тази простичка къщичка с бели капаци на прозорците, му се стори зловеща. Той извади пистолета от джоба си в търсене на увереност, която знаеше, че не ще намери никъде. После пристъпи по чистите плочки и побутна входната врата. Тя се отвори. Барънт прекрачи прага. Различи неясните очертания на лампи и мебели, мътно проблясваща картина на стената, статуетка на Абаносов пиедестал. Стиснал здраво пистолета, той мина в съседната стая. И се изправи пред доносника. Гледайки лицето на доносника, Барънт си припомняше. Сред бурния потоп на паметта видя себе си, малко момченце, да влиза в закритата класна стая. Отново чуваше ласкавото бръмчене на апаратите, гледаше как бляскат и примигват красиви светлинки, чуваше шепота на увещаващия механичен глас. Отначало гласът го изпълваше с ужас, онова, което му внушаваше, беше немислимо. После той бавно привикна към него, привикна към всички странни неща, които ставаха в закритата класна стая. Той се учеше. Машините проникваха към най-дълбоките нива на подсъзнанието. Те преплитаха уроците с основните човешки стремежи, изплитаха гоблен от внушеното поведение и инстинкта за самосъхранение. Преподаваха, после блокираха осъзнатия спомен за уроците, запечатваха го. Изпояваха всичко в едно цяло. На какво го учеха? За благото на обществото трябва сам да си бъдеш полицай и свидетел. Трябва да поемеш отговорност за всяко престъпление, което допускаш, че можеш да извършиш. Лицето на доносника го гледаше безстрастно. Това бе собственото му лице, отразено в стенното огледало. Той сам бе донесъл за себе си. През онзи ден, когато стоеше с пистолет в ръка и гледаше мъртвеца, привичните подсъзнателни процеси взеха надмощие. Вечното чувство за вина беше прекалено силно, за да му се противопостави, подобието на вина се превърна в реалност. Той тръгна към кабинката на робота изповедник и там даде пълни и унищожителни доказателства против себе си, обяви се за най-вероятния виновник. Роботът изповедник издаде задължителната присъда и Барънт напусна кабинката. Добре обучен от закритите уроци, той сам се постави под стража и потегли към най-близкия център за обработка на съзнанието в Трентън. Вече го обхващаше частична амнезия, програмирана и задействувана от онова, което ставаше в закритата стая. Изкусните андроиди техници в центъра за обработка на съзнанието се постараха да довършат амнезията, да изтрият и последната следа от спомен. Като стандартна предпазна процедура срещу евентуално възстановяване на паметта, те вградиха в подсъзнанието му имитация на престъплението. А правилниците изискваха тази имитация да включва и убеденост в дългата ръка на всемогъщата земя. Когато всичко свърши, превърнатият в робот Барънт излезе от центъра, качи се на специалния експрес до затворническия космодрум, качи се на изгнаническия звездолет, влезе в килията и затвори вратата между себе си и света. После заспа, докато отминат пропускателния пункт, където се качваха надзирателите и събуждаха затворниците за пристигането на Омега. Сега, докато гледаше собственото си лице в огледалото, в съзнанието му изплува последният подсъзнателен урок в класната стая. Личността не бива в никакъв случай да осъзнава уроците на закритата класна стая. Ако те се разкрият, човешкият организъм трябва незабавно да пристъпи към самоунищожение. Вече знаеше защо толкова лесно бе покорил Земята, защото всъщност не бе покорил нищо. Земята не се нуждаеше от сили за сигурност, тъй като полицаят и палачът бяха присъдени в съзнанието на всеки човек. Под повърхността на кротката и добродушна земна култура се криеше самостоятелна механична цивилизация. Знанието за тази цивилизация се наказваше със смърт. И тук, в този миг, започна истинското сражение за Земята. Втълпените схеми за поведение, преплетени с основните жизнени инстинкти, заставиха Барънт да вдигне пистолета и да го насочи към главата си. Ето за какво бе опитал да го предупреди роботът изповедник, ето какво бе провидяла младата мутантка. По-младият Барънт, приучен към абсолютно и сляпо подчинение, трябваше да се самоубие. По-възрастният Барънт, който бе преживял изпитанията на Омега, се бореше против безразсъдния порив. Един шизофреничен Барънт се сражаваше сам срещу себе си. Двете му половини се бореха да овладеят оръжието, да контролират тялото, да присвоят разсъдъка. Пистолетът спря на сантиметри от главата му. Дулото трепна.
После новият Барънт от Омега, Барънт 2, застави оръжието да се отдръпне. Победата му бе мимолетна. Уроците от закритата класна стая вече надделяваха и тласкаха Барънт 2 към самоубийствена схватка с неумолимия и купнещ за смърт Барънт 1. Глава 30. Вградените рефлекси грабнаха вкопчените барантовци и ги запокитиха през субективното време назад, към ония съдбоносни точки, когато смъртта беше наблизо, когато жизнената тъкан на времето беше разхлабена, когато вече бе възникнала готовност за гибел. Вградените рефлекси заставиха Барънт 2 отново да преживее тези мигове. Но този път към опасността прибавяше пълната си сила и злокачествената половина от неговата личност, кръвожадният доносник Барънт 1. С меч в ръката Барънт 2 стоеше под ослепителните прожектори сред окървавения пясък на арената. Беше време за игрите на Омега. Към него се задаваше Саунус, брониран звяр с злобно ухилената физиономия на Барънт 1. Барънт 2 посече опашката на животното и то се превърна в три дребни зверчета, напомнящи плъхове, три подвижки, бързи като невестулки и всяка имаше лицето на Барънт. Той уби две, третата се ухили и ухапа лявата му ръка до костта. Смаза и нея и видя как кръвта на Барънт попива във влажния пясък. Три мъдри плювци се кикотеха на пейката, а девойката му подаде малък пистолет. Успех, каза тя. Надявам се, че знаете как да го употребите. Барънт 2 кимна с благодарност и чак сега забеляза, че девойката не е Моера, а провиждащата мутантка, която бе предрекла смъртта му. И все пак той излезе на улицата срещу тримата хаджи. Двама от тях бяха непознати с размазани лица. Третият, Барънт 1, прекрачи напред и бързо надигна пистолета си за стрелба. Барънт 2 се хвърли на земята и натисна спусъка на непознатото оръжие. Усети го как потрепера в ръката му и зърна главата и раменете на хаджи Барънт да почерняват и да се разпадат. Преди да се прицели отново, непреодолима сила изтръгна пистолета от ръката му. Пред смъртният изстрел на Барънт 1 бе огънал края на дулото. Той отчаяно се метна към пистолета и докато се търкаляше, зърна втория човек, вече с лицето на Барънт 1, да се прицелва внимателно. Барънт 2 усети пареща болка в ръката, вече разкъсана от зъбите на триподвижката. Успя да застреля този Барънт 1 и сред замъгление от болка свят се надигна срещу третия човек, който вече също беше Барънт 1. Ръката му бързо се вцепеняваше, но той намери сили да натисне спусъка. Ти играеш тяхната игра, каза си Барънт 2. Смъртният рефлекс ще те изтощи, ще те убие. Трябва да прозреш, да се издигнеш над него. Това не е истина. Всичко става в ума ти. Но нямаше време за мислене. Намираше се в огромна сводеста кръгла зала с каменни стени в подземията на съдебното управление. Предстоеше му Божи съд. По пода към него се търкаляше лъскава черна машина с формата на полукълбо, високо почти до гърдите му. Тя приближи към него и в причудливата игра на червени, зелени и кехлибарени светлинки той различи омразното лице на Барънт 1. Сега неговият враг бе възприел върховната си форма, неизменното машинно съзнание, фалшиво и стилизирано като лъжовните сънища на земята. Машината Барънт 1 изхвърли напред гъвкаво пипало с бяла мигаща светлина на върха. Докато наближаваше, пипалото се прибра и вместо него изникна шарнирна метална ръка с остър нож на края. Барънт 2 отскочи и чу как острието изскърца по камъка. Не е както го мислиш, каза си Барънт 2. Това не е машина и ти не си на Омега. Просто се биеш срещу собствената си половина и това не е нищо друго, освен смъртоносна илюзия. Ала не можеше да повярва. Машината Барънт пак се задаваше и сега по металната и черупка лъщеше гнусно зеленикаво вещество, което Барънт 2 разпозна веднага, контактна отрова. Хвърли се в отчаян бяг, като опитваше да се спаси от гибелното докосване. Не е гибелно, каза си той. По металната повърхност потече неутрализатор, който изчисти отровата. Машината се засили да го размаже по стената. Барънт 2 вяло се опита да я избута настрани. Тя се стовари върху него с зашеметяваща мощ и той чу как ребрата му се пропукват. Не е истина. Ти позволяваш на вградения рефлекс да те тласне към смъртта. Не си на Омега. Ти си на земята, в собствения си дом пред огледалото. Но болката беше истинска и металната ръка с боздогана изглеждаше истинска, когато се стовари върху рамото му. Олюлявайки се, Барънт 2 отскочи. Изпитваше ужас, не от смъртта, а от това, че ще умре прекалено рано, преди да съобщи на хората от Омега за тази върховна опасност, вградена в собствените им мозъци.
Нямаше кой друг да предупреди за катастрофата, готова да порази всеки човек, щом възстанови личните си спомени за Земята. Доколкото знаеше, никой не бе оцелял след подобно преживяване. Ако той можеше да оцелее, значи бяха възможни контрамерки, контрарефлекси. Надигна се на крака. Още от детство бе приучен на отговорност пред обществото и сега помисли тъкмо за нея. Не можеше да си позволи да умре, когато знанията му бяха жизнено важни за Омега. Това не е истинска машина. Повтаряше си го, докато машината Барант едно правеше завой, набираше скорост и се нахвърляше върху него от отсрещния край на залата. Застави се да прозре през машината, да види търпеливите монотонни уроци на класната стая, която бе създала това чудовище в съзнанието му. Това не е истинска машина. Повярва го. Изтовари юмрук върху омразното лице, отразено в метала. За миг го прониза зашеметяваща болка, сетне изгуби съзнание. Когато се свести, беше само дома, на земята. Ръката и рамото го боляха, като че имаше и няколко счупени ребра. На лявата му китка личаха следи от зъбите на триподвижката. Но с раздраната и кървяща десница бе счупило гледалото. Бе го разбил на късчета заедно с Барант едно, окончателно и завинаги.